Сандра Браун. Съдбовна нощ. Кейдж Хендрън обича една единствена жена, Дженни Флетчер, мълчаливото и сериозно момиче, сгодено за брат му Хал. Дълго време Кейдж потиска чувствата си, но когато брат му загива по време на мисия в Централна Америка, той решава да спечели сърцето на Дженни. Кейдж успява да събуди у младата жена страст, на каквато не е и подозирала, че е способна. Изследвайки го, тя разбира, че той е мъжът, когато ще обича цял живот. Обичам те, Дженни. Любовта не се крепи на лъжи и измами, Кейдж, рязко се дръпна младата жена. Заблуждавал си ме месеци наред. Какво очакваш от мен сега? Да отговориш на любовта ми. Но ти ме направи на глупачка. Аз те направих жена. Той опита да овладее гнева си. И ако престанеш да прецеждаш всичко през твоя филтър за собственост, съзнание и вина, ще видиш нещата ясно. Онази нощ беше най-прекрасното, което някога се е случвало и на двама ни. Тя ни освободи. Освободи ни. Освободи. Аз ще трябва цял живот да влача това ли. Първа глава. Щеше да започне да крещи, ако не престанеха да говорят за това. Но те нямаха намерение да спрат. Тази тема занимаваше всички и едва ли щяха да я изоставят заради нещо друго. Обсъждането продължаваше, докато вечеряха. Имаше задушено ястието, което тя обикновено приготвяше в неделите, пък и днес поводът заслужаваше по-скоро празнуване, отколкото оплакване. Сара беше надминала себе си в приготовлението на вечерята. Имаше даже топли хлебчета, току-що извадени от фурната, които можеха да се топят в гъстия и ароматен сос на говеждото, а домашният пудинг направо крещеше от калории. Но Дженни не усещаше никакъв вкус в устата си, въпреки прекрасната вечеря. С всяка хапка езикът и сякаш залепваше за непцето, а храната засядаше в гърлото й. После, докато Сара наливаше кафето в светло-жълтия китайски сервиз, те продължиха да говорят за внезапното заминаване на Хал в Централна Америка. Пътуването щяло да продължи неопределено време, да го превърне в беглец и вероятно да застраши живота му. Всички се вълнуваха, особено Хал, чието лице се беше зачервило. Кафявите му очи горяха от нетърпеливо очакване. Това е страховито начинание. Но ако не беше смелостта на онези нещастници в Монтерико, всичко, което правим и ще продължаваме да вършим, би било напразно. Те заслужават уважение. Сара с любов погали по-малкия си син по бузата, докато сядаше на мястото си, след като беше наляла кафето по чашите. За да им помогнеш да избягат, ти измисли подземната железница. Това наистина е чудесно. Просто прекрасно. Но... Долната е устна затрепери, нали ще се пазиш? Нали няма да се излагаш на опасност? Мамо, хиляди пъти съм ти казвал, че политическите бегълци ще ни чакат на границата на Монтерико. Ние само ще ги вземем, ще ги съпроводим през Мексико и... Нелегално ще ги прехвърлите в щатите, сухо добави Кейдж. Сара раздразнено изгледа по-големия си син. Навикнал на това презрение, Кейдж изобщо не се засегна от неодобрението в очите на майка си. Той протегна крака, стегнати в тесни джинси и ботуши, и се отпусна на стола по начин, който винаги бе дразнил Сара. Когато бе по-малък, тя непрестанно му беше натяквала да не прави така. Но приказките й не бяха свършили никаква работа. Той изгледа брат си изпод вежди. Чудя се дали ще гориш по същия начин от фанатичното си увлечение, когато граничният патрул натика задника ти в затвора. Ако не можеш да използваш по-благопристойни изрази, бъди любезен да напуснеш масата, процеди преподобният Боб Хендрън. Извинявай, татко, Кейдж невъзмутимо отпи от кафето си. Ако Хал попадне в затвора, продължи пасторът, това ще бъде заради една добра кауза, заради нещо, в което вярва. Но ти не каза същото в нощта, когато се наложи да измъкваш мен. Само че ти беше арестуван за пиянство. Кейдж се подсмихна. Аз вярвам, че от време на време мога да се напия. Кейдж, моля те, намеси се с въздишка Сара. Поне веднъж опитай да се държиш прилично. Дженни се загледа в ръцете си. Тези семейни скандали я отвращаваха. Кейдж наистина се държеше предизвикателно, но тя чувстваше, че в този миг той има правото да изтъкне риска, който Хал се готвеше да поеме с това приключение. Освен това дори тя разбираше, че подигравките на Кейдж бяха отговор на очевидното предпочитание на родителите към Хал, който неспокойно се въртеше на стола си. Въпреки че се радваше на одобрението на Сара и Боб, явното им предпочитание го караше да се чувства неудобно.
Кейдж се умилостиви и изтри принудената усмивка от красивото си лице, но продължи да спори. Само дето тази упорита любов, тази мисия на Хал прилича на добър начин да си намери куршума. Защо рискува главата си за някаква си бананова република, където първо стрелят, а после задават въпроси? Ти вероятно не би могъл да разбереш мотивите на Хал, каза Боб и махна с ръка към сина си да млъкне. Кейдж се изправи на стола, подпря лакти на масата и се наведе напред. Мога да разбера желанието да освободиш хора, обречени на смърт, да. Но не мисля, че точно това е начинът, той прокара ръка през тъмно русата си коса. Подземна железница, съпровождане на политически бегълци през Мексико и нелегалното им прехвърляне в щатите, подигравателно изрече той. И как ще оцелеят, след като ги докараш тук, в Тексас? Къде ще живеят? Какво ще правят? Мислил ли си за работа, подслон, храна, лекарства, дрехи? Не бъди така наивен да смяташ, че всички ще ги посрещнат с отворени обятия само защото пристигат от страна, раздирана от конфликти. Ще ги приемат като мексикански черноработници, промъкнали се нелегално в щатите. И така ще се отнасят към тях. Оставяме всичко на волята Божия, малко несигурно каза Хал. Непоколебимостта му винаги се огъваше пред прагматизма на Кейдж. Точно когато Хал вярваше, че убеждението му е непоклатимо, Кейдж се умяваше да го разклати из основи. Доказателствата на Кейдж отваряха пукнатини като при земетресение в увереността на Хал, която му се беше струвала сигурна и необорима. Хал често бе стигал до извода, че Господ използва Кейдж като изпитание. Дали пък проницателността на Кейдж не беше дар от дявола и изкушение? Родителите им несъмнено биха подкрепили това мнение. Надявам се Господ да има повече разум от теб. Стига. Остро се намеси Боб. Кейдж се прегърби, подпря лакти на масата и поднесе чашата с кафе към устата си. Мъжът изглеждаше някак не на място в тази кухня на семейството на енорийския свещеник. Прозорците бяха покрити с тънки завеси, подът беше пастелно-жълт, а остъкленият китайски шкаф криеше сервизи, които се пазеха като скъпоценности и се използваха само на празник. Кейдж сякаш караше кухнята да се свие и нарушаваше този уют. Не че беше необикновено мускулест или висок. На ръст Кейдж и Хал бяха еднакви. Отдалеч и погледнати отзад, братята почти не се различаваха, само дето Кейдж бе малко по-силен от по-малкия си брат. Но тези мускули се дължаха повече на различните им занимания, отколкото на наследство. Тук свършваше приликата между двамата. Главната разлика беше в отношението. Присъствието на Кейдж караше всяка стая да се смалява. Заобикаляше го нещо неопределимо като аура, неотделима част от него, както и загорялата от слънцето кожа. В стая той изглеждаше прекалено едър, навлякал твърде тесни дрехи. На повечето места сякаш беше притиснат, защото се нуждаеше от огромни открити пространства, земя и небе около себе си, сякаш носеше в дрехите и косата си вятъра. Дженни никога не се беше приближавала достатъчно до него, за да провери, но и се струваше, че кожата му ухае на слънце. Опустошенията на дългите часове на открито бяха оставили следи по лицето му, особено около светло-кафявите му очи. Приличните напаяжи на бръчици го правеха по-възрастен, отколкото бе всъщност. Но и той доста беше преживял за 32-те си години. Тази вечер, както винаги когато се появеше Кейдж, беше надвиснало спречкване. Белите и недоволството го следваха като сенки. Той приличаше на хищник, който дебне в джунглата и притеснява мирните й жители, а наоколо му хвърчеше пух и перушина и спокойствието се нарушаваше, дори когато нямаше намерение да стори зло. Сигурен ли си, че внимателно си уговорил всичките си срещи? Попита Сара. Тя беше натъжена, че Кейдж бе провалил съвършеното и прощално тържество за Хал, затова храбро се опитваше да пренебрегне непокорния си син и да оправи нещата. Докато Хал за хиляден път съобщаваше плановете си за пътуването, Дженни тихо започна да разтребва масата. Когато се наведе през рамото на Хал, за да вземе чинията му, той хвана ръката й, вдигна я към устните си, целуна длантай, но без да спира разпалено да говори. Приискай се да се наведе и да целуне буйната му руса коса, да го притисне към гърдите си и да го помоли да не тръгва. Но не го направи, разбира се. Такова действие би било неуместно на масата и всички биха си помислили, че е полудяла. Тя потисна чувствата си и продължи да принася съдовете до мивката. Никой не й предложи помощ. Дори не я забелязваха.
Чиниите си бяха нейно задължение още от мига, когато бе дошла да живее в къщата на свещеника. 15 минути по-късно, когато тя бършеше ръцете си и закачаше кърпата, те все още продължаваха да говорят. Тя се измъкна през задния вход и слезе по стъпалата на верандата. Прекоси двора, стигна до бялата ограда и се облегна на нея. Нощта беше прекрасна, почти без вятър, нещо рядко за западен Тексас. Във въздуха имаше следи от прах. Огромната кръгла луна приличаше на светеща картинка, залепена на черното небе. Звездите, които не бяха затъмнени от светлините на града, изглеждаха ярки и близки. Тази нощ беше само за влюбени, които да се прегръщат и да си нашепват глупави романтични неща. Не беше подходяща за сбогуване. А ако това се налагаше, то думите за довиждане трябваше да бъдат изпълнени с страст, съжаление и любов. Дженни беше неспокойна, сякаш я тормозеше болка на неопределимо място по тялото. Задната врата проскърца и се отвори, после тихо се захлопна. Дженни се обърна и видя Кейдж да слиза по стълбите. Отново облегна назад глава, когато той приближи и застана до нея при оградата. Мъжът безмълвно затърси в джоба си пакета с цигари, извади една и я пъхна в устата си. Запали я и огънчето освети лицето му. Той прибра запалката и пакета обратно и дълбоко смукна дима. Това убива, каза Дженни, все още загледана към звездите. Кейдж извърна глава и за миг безмълвно я изгледа, после се завъртя и облегна гръб на оградата. Започнах да пуша на 11, а още не съм умрял. Тя го погледна, усмихна се и поклати глава. Не те е срам. Помисли какво правиш с дробовете си. Трябва да спреш. Така ли? Изрече той с онази мързелива полуусмивка, която винаги караше сърцата на жените да се свиват, независимо дали тези жени са млади, стари, омъжени или девици. Нямаше жена в Лабота, която да остане безразлична към усмивката на Кейдж Хендрън. Някои опитваха да си обяснят какво ли означава. Повечето разбираха. Аз съм мъж, ти си жена, всички други думи са излишни. Да, трябва да откажеш цигарите. Но няма да го направиш. От години чувам как Сара те моли да спреш. Само защото не обича гадните пепелници и остатъчната миризма на тютюна. Никога не ме е молила да спра от притеснение за здравето ми, в кехлибарените му очи проблесна горчивина. Друг човек, не тъй чувствителен като Дженни, не би я забелязал. Аз се тревожа за твоето здраве, каза тя. Наистина ли? Да. И за това ли ме караш да спра да пуша? Тя съзнаваше, че само я дразни, но се включи в играта. Повдигна брадичка и решително каза. Да. Той захвърли цигарата и я настъпи с бутуша си. Готово. Спрях. Тя се засмя. Едва ли осъзнаваше колко беше красива, когато отметна глава и се усмихна така. Меката и кестенява коса беше свободно разпусната и като коприна се разстилаше по раменете й. Но слето и приятно се набърчи. Дрезгавият и смях беше пълен с съблазен, макар Дженни да не го съзнаваше. За разлика от Кейдж, тялото му отвърна на страстния звук и той беше безсилен да му попречи. Сведе очи към свежите и меки устни и блестящите зъби. За пръв път те виждам да се смееш тази вечер, каза той. Дженни изведнъж се натъжи. Нямам настроение за смях. Защото Хал заминава ли? Да. И защото пак трябва да отложите сватбата. Тя наведе глава. Разбира се, макар да не е толкова важно. Защо да не е, по дяволите? Дрезгаво попита Кейдж. Мислех, че сватбеният ден е най-важното нещо в живота на една жена. Поне за жена като теб. Така е, но в сравнение с сегашната мисия на Хал. Кейдж промърмори скандално непристойна дума и това накара Дженни веднага да млъкне. А другите пъти? Рязко попита той. Искаш да кажеш, когато пак сме отлагали? Да. Хал трябваше да вземе докторската си степен. Беше важно да приключи с дисертацията си, преди да се оженим и да заживеем като семейство. Както винаги, Кейдж я принуждаваше да заеква като глупачка. Искаше да го помоли да не стои така близо до нея, но той всъщност не беше толкова близо. Само така изглеждаше. Винаги и действаше по този начин. Караше дъхът и да спира и да й се вие свят. Имаше нужда здраво да стисне ръцете си и да се стегне, за да не се разпадне. Той я объркваше. Никога не бе намирала обяснение за това, но беше точно така. Особено тази вечер, когато нервите й бяха вече достатъчно опънати и беше трудно да продължава да се владее, едва издържаше настойчивия поглед на Кейдж. Той виждаше твърде много.
Кога всъщност станахте гаджета с Хал? Рязко попита той. Гаджета. Тонът ти подсказваше, че гази дума е чужда за нейния речник. Да. Да излизате заедно. Да си държите ръцете. Да се прегръщате в колата. Да сте гаджета. Сигурно е станало, докато съм бил в техническия колеж, защото не си спомням. Всъщност никога не сме били истински гаджета. Само така изглеждаше, както би казал ти сигурно. Непрекъснато бяхме заедно. Приемаха ни като двойка. Джени Флетчер, започна Кейдж, като скръсти ръце и я изгледа недоверчиво, искаш да ме убедиш, че никога не си имала гадже? Не защото не са ме искали, отбранително заяви тя. Кейдж вдигна ръце, сякаш да се предпази. О, момиченце! Нямах предвид това. Бе могла да накараш всички млади мъже от града да тичат след теб. Това не ми е нужно. Звучи ми доста недостойно. Тя се изчерви и Кейдж не можа да се удържи да не погали пламналата й буза. Джени извърна глава. Струва ми се, че един мъж би могъл да пожертва достоинството си заради теб, Джени, замислено рече той, после смени тона, но ти не си искала да излизаш с други, защото си решила, че ще бъде нечестно по отношение на Хал. Точно така. Хе-ме, Кейдж механично посегна към пакета с цигари, после си спомни и ги натика обратно в джоба. Не изпускаше от поглед Джени. Хал кога ти направи предложение? Преди няколко години. Бяхме първа година в колежа, струва ми се. Струва ти се. Не си ли спомняш? Как можеш да забравиш такъв земетръсен миг? Не се заяждай, Кейдж. Земята не се ли разтресе? Това не е като на кино. Значи не си гледала подходящи филми, закачливо повдигна вежди той. Не знам какви гледащи, укорително го изгледа тя. Сигурно онези, които сами Мак Хигинс показва в късните часове в задната стайчка при басейна си. Кейдж опита да не промени изражението си от надменния и тон, но се отказа и на лицето му отново се появи онази ослепителна усмивка. Канят се и дами. Искаш ли някой път да дойдеш с мен? Не. Защо не? Защо ли? По-добре да умра, отколкото да гледам такива филми. Отвратителни са. Той се приведе напред и я заяде. Откъде знаеш, щом не си гледала? Тя го блъсна по рамото и той се отмести, но вече бе вдъхнал свежото юхание. Постепенно усмивката му се стопи и очите му мрачно потърсиха нейните. Джени, кога Хал те помоли да се омъжиш за него? Казах ти това. Ти къде беше? Опиши ми обстановката. Какво се случи? Той падна ли на колене? Или това стана на задната седалка на колата? През деня? Или през нощта? В леглото ли? Кога? Престани. Казах ти, че не си спомням. Той изобщо направи ли го? Гласът му бе толкова тих, че тя се стегна. Какво искаш да кажеш? Той изрече ли на глас предложението си? Джени, ще се омъжиш ли за мен? Очите избегнаха погледа му. Винаги сме знаели, че ще се оженим. Кой е знаел? Ти, Хал? Или майка ми и баща ми? Всички, тя се извърна и се отправи към къщата. Трябва да се прибирам и. Топлата му и силна рука хвана китката й. Кажи на Хал да не предприема това глупашко пътуване. Тя се завъртя. Какво? Чуме. Кажи му да си остане вкъщи, там, където му е мястото. Не мога. Единствено теб би могъл да послуша. Не искаш той да тръгва, нали? Нали? Повтори Кейдж, когато тя не отговори. Не. Изкрещя Джени и дръпна ръката си от неговата. Но не мога да се изправя между Хал и мисията му, за която той вярва, че е призован от Бога. Той обича ли те? Да. И ти го обичаш? Да. Искаш да се омъжиш за него, да имате къща и дечица, и така нататък, нали? Това си е моя работа. Моя и на Хал. По дяволите, не опитвам да се намеся в личния ти живот, мъча се да отърве по-малкия си брат от смърт. Независимо дали това се харесва на някого, или не, аз все още съм член на семейството и ти си длъжна да ми отговориш. Тя потисна чувствата си под напора на неговия гняв, но се засрами, че го е изключила от семейните дела така, както често правеха и родителите му. Всъщност, страничният човек бе тя, а не Кейдж. Погледна го право в очите. Разбира се, че аз искам това, Кейдж. Чакам вече години, за да се омъжа. Добре тогава, каза той, малко по-спокойно, тръпни с крак. Дай ултиматум. Кажи му, че няма да те намери, когато се върне.
дай му да разбере как се чувстваш. Тя поклати глава. Той смята, че е на прав път. Тогава отклони го от правия път, Джени. Загрижен съм за него така, както и ти. По дяволите, ако разни президенти, дипломати, мисионери и Бог знае още какви не могат да оправят бъркотията в Централна Америка, как дявол да го вземе, Хал си мисли, че ще успее. Забърква се в нещо, което му е съвсем непознато. Господ ще го пази. Повтаряш онова, което си чула от него. Аз също си имам своята Библия, Джени. Набита ми е в главата. Някога изучавах историята на древните бойци на Палестина. Да, изнесли са невероятни битки, но Хал няма армия зад гърба си. Няма подкрепата на американското правителство. Господ ни е дал разум, за да разсъждаваме, но това, което върши Хал, е неразумно. Джени беше напълно съгласна с него. Но Кейдж майсторски си играеше с думите и извърташе истините така, че да подкрепят собственото му мнение. Да се нагоди към неговия начин на мислене, означаваше да приеме казаното. Но тя трябваше да бъде на страната на Хал и делото, на което той се беше посветил. Лека нощ, Кейдж. От кога живееш с нас, Джени? Тя спря. Откакто навърших 14, почти 12 години вече. Семейство Хендра не бе приютило, когато родителите й загинаха. Един ден, докато тя бе на училище, в къщата им беше избухнало газовото отопление и всичко бе изгоряло до основи. После тя си спомни как в часа по математика беше чула сирените на пожарната и линейката. Тогава още не знаеше, че вече е твърде късно за родителите и малката й сестричка, която този ден беше останала в къщи заради възпаленото си гърло. В обедната си почивка баща им се беше върнал, за да я види. Когато падна нощта, Джени вече беше останала сама на този свят без нищичко, освен дрехите, които носеше същия ден. Семейство Флетчер бяха в приятелски отношения с свещеника Боб Хендран и неговата съпруга Сара. Тъй като Джени нямаше други роднини, бъдещето й беше решено без много обсъждания. Спомням си, че те намерих у дома, когато веднъж си дойдох от колежа за деня на благодарността, каза Кейдж. Майка ми беше превърнала шивалнята си в спалня, достойна за принцеса. Най-после беше получила дъщерята, за която цял живот мечтаеше. Заръчаха ми да се отнасям към теб като с член от семейството. Родителите ти винаги са били мили с мен, тихо изрече Джени. И за това ли никога не им противоречиш? Тя се обиди и това ясно пролича. Не разбирам какво искаш да кажеш. О, прекрасно разбираш. Преди 12 години си взела собственото си решение. Да не би да се страхуваш, че ще те изритат, ако някога им се противопоставиш? Това е нелепо. Слисано възкликна тя. Не, не е. Само е тъжно. Те решаваха кои да бъдат приятелите ти, какви дрехи да носиш, какъв колеж да посещаваш, дори кога да се омъжиш. Сега изглежда са на път да решат и сватбата кога да стане. И бъдещите ти деца ли ще им разрешиш да планират вместо теб? Престани, Кейдж. Това не е вярно и не желая да те слушам повече. Пиян ли си? За съжаление, не съм. Но дяволски ми се иска да бях, той приближи и хвана ръката й. Джени, събуди се. Те ще те задушат. Ти си жена, много хубава жена. Какво ще стане, ако някога им възразиш? Вече не си на 14. Не могат да те накажат. Дори да те изгонят, което няма да направят, какво от това? Винаги можеш да отидеш някъде другаде. И да стана независима жена ли? Май това е думата. Мислиш ли, че трябва да обикалям евтините кръчми като теб? Не. Но и не мисля, че за теб е здравословно да прекарваш 90% от времето си, затворена в обществото на групички, които изучават Библията. Харесва ми да работя за църквата. И да загърбваш всичко останало. Ядосен, той прокара пръсти през косата си. Онова, което вършиш там, е достойно за уважение. Признавам. Но ми е неприятно да гледам как се сбръчкваш като старица, още преди да ти е дошло времето. Отказваш се от живота си. Не е вярно. Ще живея с Хал. Не и ако замине за Централна Америка и го убият. Той забеляза как пребледня лицето и смекчи тона си. Виж какво, съжалявам. Нямах намерение да се намесвам по този начин. Тя прие извинението му. Всъщност той е истинският проблем. Точно така, Кейдж стисна ръцете й. Поговори с него, Джени. Не мога да променя решението му. Той трябва да те послуша. Ти си тази, за която ще се ожени.
Не бъди толкова уверен във възможностите ми. Няма да те държа отговорна за неговото решение, ако това имаш предвид. Само ми обещай, че ще опиташ да го убедиш да не тръгва. Тя погледна към кухнята. През прозорците се виждаха Хал и родителите му, потънали в разговор около масата. Ще опитам. Добре, той отново стисна ръцете й, преди да я пусне. Сара каза, че ще останеш през нощта, по някаква причина не й се искаше Кейдж да разбере, че тя е приготвила стаята му, след обеда бе проветрила и застлала чисти ленени чершафи на леглото. Нека мисли, че за всичко това се е погрижила майка му. Да, обещах да присъствам на голямото изпращане на Хал сутринта. Надявам се обаче то да не се осъществи. Е, както и да е, на Сара й харесва понякога да оставаш у дома. Той печално се усмихна и я докосна по бузата. О, Джени, ти си голяма дипломатка. Заедно с поканата майка ми постави условието да изчистя всички футболни и баскетболни трофеи от спалнята си, докато съм тук. До гуша й дошло да бърше праха на тези буклуци. Джени потисна обзелото я съчувствие към Кейдж. Само преди няколко седмици заедно с Сара грижливо бяха увивали в чист плат всички спортни трофеи на Хал и ги бяха прибирали в кутии на тавана. 12 години бяха достатъчни за Джени да се убеди кой е предпочитаният син. Но Кейдж сам си беше виновен. Той бе избрал начина си на живот, който родителите му не одобряваха. Лека нощ, Кейдж, внезапно и се прииска да го прегърне. Той често приличаше на човек, който има нужда да бъде приласкан, нелепо усещане при репутацията му на галеник на жените в града. Но дали тези чувства бяха достатъчни за такъв дивак като Кейдж? Лека нощ. Тя с нежелание го остави сам и влезе в къщата през задния вход. Хал я погледна и безмълвно и посочи да застане зад него. Той внимателно изслушваше баща си, който говореше за организирането на подкрепа за бегълците в рамките на щата, когато те пристигнат в Тексас. Джени, застанала зад стола на Хал, обви с ръце раменете му и подпря брадичка на главата му. Уморена ли си? Попита я той, когато Боб млъкна. Двамата с Сара ги гледаха гордо и с насълзени очи. Малко. Лягай си тогава. Утре ще трябва да станеш рано, за да ме изпратиш. Тя въздъхна и подпря чело на главата му, защото не искаше родителите му да видят отчаянието, изписано на лицето й. Няма да заспя. Вземи от моето приспивателно, предложи и Сара. Не е силно и няма да ти навреди, просто ще те отпусне и ще се унесеш, както става и с мен. Хайде, дръпна назад стола си Хал, ще се кача горе с теб. Лека нощ, Боб, Сара, вяло каза Джени. Синко, ти не ни каза името на мексиканската връзка, напомни Боб на сина си. Аз няма да лягам. Ей, сега се връщам. Хал и Джени се качиха по стълбите. Горе той спря пред спалнята на родителите си. Искаш ли от приспивателното? Да. Надявам се да заспя. Той я остави и се върна след минута с две малки розови таблетки в ръка. На шишенцето пише да се вземат едно или две хапчета. Ти по-добре изпи и две. Влязоха в стаята на Джени и тя включи нощната лампа до леглото си. Кейдж беше прав. Стаята и наистина беше като за принцеса. За нещастие, тя самата нямаше избор при обзавеждането. Дори преди няколко години, когато Сара бе споменала, че е време за промяна, омразното синьо на точки бе заменено с бяло. Стаята имаше твърде момичешки и напудрен вид за вкуса на Джени. Но тя за нищо на света не би наранила чувствата на Сара. Само се надяваше, че когато се оженят с Хал, ще има възможността да обзаведе спалнята си както и се иска. Никога не беше споменавано, че младото семейство би могло да излезе в собствен дом, защото се подразбираше, че когато Боб се пенсионира, работата му ще поеме Хал. Изпи си хапчетата и навличай пижамата. Ще изчакам да те завия. Джени остави Хал по средата на стаята и се вмъкна в банята, за да глътне приспивателното, както и беше наредено. Но не навлече пижамата. Сложи си една нощница, която си беше купила с тайната надежда, че ще й се отдаде възможност да я облече. Погледна се в огледалото и реши да опита, както я беше помолил Кейдж. Не й се искаше Хал да заминава. Пътуването с тази задача беше опасно и глупаво. Освен това отново отлагаше плановете им за сватбата. Длъжна ли беше една жена да търпи това? Джени имаше предчувствието, че бъдещето й ще се реши тази нощ. Трябваше да спре Хал, в противен случай животът ти щеше да се промени безвъзвратно. Налагаше се да рискува, а залогът беше всичко или нищо.
сега щеше да опита с най-старото средство за постигане на победа, познато на жените от вечни времена. Господ бе благословил нощта на Рут с воз. Щеше ли историята да се повтори? Но Рут не е имала такава нощница, която да се плъзга по голото и тяло и да прилепва греховно и чувствено по кожата й. През рамки, тънки като струни на цигулка, крепяха силно изрязано деколте, което откриваше заоблените гърди. Диплите се разсипваха при всяка стъпка. Джени се пръсна с лек парфюм сухание на цветя и прокара гребен в косите си. Миг след като се приготви, затвори очи и с всички сили опита да събере смелост да отвори вратата. Протегна се и изгаси осветлението, преди да излезе от банята. Джени, не забравяй да. Каквото и да възнамеряваше да каже Хал, избяга от главата му в мига, когато я съзря. Тя приличаше на видение, едновременно неземно и чувствено, когато се плъзна към вратата с боси крака, тихо я затвори и превъртя ключа. Нощната лампа придаваше на кожата и златист от блясък и хвърляше сенки по краката и под прозрачната нощница. Ти какво? Откъде си взела това? Тази нощница? Заекна Хал. Пазях я за специален случай, тихо отвърна Джени и приближи до него. Сложи длани на гърдите му. Мисля, че сега случаят е точно такъв. Мъжът се засмя нервно. Ръцете му обгърнаха кръста й, но без да я притиснат. Може би трябваше да я запазиш за първата брачна нощ. А кога ще бъде тя? Джени притисна буза към гърдите му. Веднага щом се върна. Знаеш това. Обещал съм ти. И преди си обещавал. А ти винаги си проявявала разбиране, пламенно рече той. Устните му докоснаха косата й, а ръцете му се плъзнаха по гърба й. Този път няма да наруша обещанието. Когато се върна. Но това може да стане след месеци. Вероятно, мрачно каза той и вдигна главата й така, че да вижда лицето й. Съжалявам. Не мога да чакам толкова дълго, Хал. Какво искаш да кажеш? Тя се притисна към него. Обичай ме. Аз те обичам, Джени. Искам да кажа. Тя навлажни устни и се реши. Прегърни ме. Легни с мен. Искам тази нощ да се любим. Джени, простена той, защо правиш това? Защото съм отчаяна. Но не повече, отколкото отчаиваш мен. Не искам да заминаваш. Трябва. Моля те, остани. Дал съм дума. Ожени се за мен, отново прошепна тя. Ще се оженим, когато всичко свърши. Искам доказателство за любовта ти. Имаш го. Тогава покажи ми. Тази вечер. Не мога. Това е грях. За мен не е. И за двама ни е. Ние се обичаме. Затова трябва да правим жертви един за друг. Не ме ли желаеш? Хал я привлече към себе си и притисна устни към шията й. Напротив. Понякога мечтая какво ли ще бъде да споделям леглото с теб. Да, желаете, Джени. Той я целуна. Устните му се притиснаха в нейните, а ръката му се плъзна надолу по тялото й. Той отново изстена. Моля, те, направи го, Хал, каза тя и сграбчи ризата му. Имам нужда от теб тази нощ. Имам нужда да ме прегръщаш и да ме галиш, да повярвам, че онова, което споделяме, е истинско. Че ще се върнеш. Ще се върна. Но не си сигурен. Искам да го направим, преди да тръгнеш, тя покри лицето и врата му с бързи пламенни целувки. Той се дръпна, но нищо не можеше да я спре. Накрая я хвана за раменета и силно я отблъсна. Джени, мисли. Тя се взря в него с широко отворени очи, сякаш я бе зашлевил през лицето. Едва успя да си поеме въздух и да преглътне. Нямаме право, продължи той. Това ще наруши принципите, които защитаваме. Утре съм призван за тази мисия от Бога и не мога да ти позволя да ме отклониш. Освен това родителите ми са точно под стаята, той се наведе и припряно я целуна по гузата. Хайде, бъди добро момиче и си лягай. Той я поведе към леглото и отметна завивките. Тя послушно си легна, а Хал придърпа чершафа нагоре и я зави, като внимаваше погледа му да не попадне върху гърдите й. Утре ще се видим рано, устните му нежно я докоснаха. Наистина те обичам, Джени. Затова няма да постъпя така, както искаш. Той изгаси лампата, излезе и затвори вратата зад гърба си, а стаята потъна в мрак. Джени се сви на една страна и се разплака. Сълзите й, горчиви и солени, се стичаха по бузите и мокреха възглавницата. Никога не се беше чувствала така изоставена, дори тогава, когато бе изгубила семейството си.
Сега беше сама, по-отчайващо сама, отколкото когато и да било в живота си. Дори спалнята изглеждаше чужда и непозната. Може би заради приспивателното. Тя опита да различи в мрака очертанията на мебелите и прозорците, но всичко беше замъглено. Възприятията й бяха нарушени от приспивателното. Имаше усещането, че се издига и унася, но сълзите продължаваха да текат. Какво унижение! Беше се изправила срещу собствените си разбирания. Предложи се на мъжа, когато обичаше. Хал също се кълнеше, че я обича. Но безцеремонно и откровено я отблъсна. Той би могъл да я прегърне, да й даде някакво доказателство за страстта, която се кълнеше, че го изгаря, да й остави някакъв спомен за времето, когато нямаше да го има. Но той напълно я отблъсна. Колко ниско стоеше тя сред важните неща в живота му. В този миг вратата на спалнята се отвори. Дженни се извърна по посока на звука и с замъглени от сълзи очи опита да различи фигурата в процепа светлина. Очерта се сянката на мъж само миг преди той да пристъпи в стаята и да затвори вратата зад гърба си. Дженни седна в леглото и протегна ръце към него, а сърцето й подскочи от радост. Хал! Радостно извика тя. Втора глава. Той приближи до леглото и приседна. Силуетът му едва се открояваше в мрака на стаята. Ти се върна, повтаряше Дженни. Сграбчи ръцете му и ги поднесе към устните си. Обсипа с целувки пръстите му. Имам нужда от теб тази нощ. Прегърни ме, думите й заглъхнаха в ридания, а мъжът я привлече в обятията си. О, да, прегърни ме. Ше-ше-те. Внезапното движение преди миг и няколкото думи, които изрече, съвсем я омаломощиха. Безсилна, тя отпусна буза в извивката на дланта му. Палецът му погали скулите и избърса сълзите. Ше-ше-те. Когато сълзите й пресъхнаха, тя скри лице в рамото му. Той сведе глава към нея. Брадата му отраска слепоочието й. Тя любопитно стрелна ръка към лицето му. Нежно прокара пръсти по наболата му брада и докосна устните му. Чу го как се задъха. Въздишката му сякаш долетя отдалеч, но тя усети напрежението в тялото му. Той издаде гърлен звук и се наведе, докато устните му срещнаха нейните. Ръцете му силно я притиснаха. Главата й се наклони назад, тя не скри желанието си и последните й съзнателни мисли потънаха в забравата на чувствата. Устните му се разтвориха. Този път колебанието бе мигновено. Само един удар на сърцето, може би два, езикът му потъна в сладката дълбочина на устата й. Дженни потръпна и замаяно се притисна към мъжа. Зави се свят, а тя не разбра дали от силата на неговата целувка или от приспивателното. А тази целувка беше безкрайна и с всяка секунда ставаше все по-пламенна и караше сърцето на Дженни да тупти така, сякаш щеше да изхвъркне от гърдите й. Дали чершафът и одеялото не бяха се свлекли на пода? Сигурно, защото кожата й внезапно усети хлад. После се затопли. Когато ръката му... Ръката му? Да. Плъзгаше се по тялото й. Докосваше гърдите й. Нежна, галеща, силна. Тя усети, как главата й потъна в мекотата на възглавницата и осъзна, че той й помага да легне. През рамките се свлякоха от раменете й. Стонът й би могъл да изразява и отказ, и подкана. Тя не беше сигурна кое от двете. Купнееше единствено за ръцете, призрачно плъзгащи се по голата й кожа, искаше да опознаят всяка извивка на тялото й. В този миг се почувства като жертва на всепоглъщащи усещания. Устата му? Да, да, да. Нежността на влажния му език. Милувката. Дълго и бавно. Бързо и въздушно. Тя искаше да сграбчи главата му и да я притисне към гърдите си, но не можеше. Ръцете й бяха натежали и лежаха отпуснати, сякаш нечии други ръце ги притискаха от двете страни на тялото й. Кръвта изгаряше като разтопена лава вените и тя вече нямаше нито сили, нито желание да помръдне. Посрещна тежестта на тялото му, когато мъжът се отпусна върху нея. Той беше прекрасен. Дрехи ли шумоляха над гърдите й. Насочена от ръцете му, тя свали нощницата. Остана да лежи под него, гола и уязвима. Но ръцете, които продължаваха да я галят, бяха нежни, внимателни и носеха удоволствие. Докосваха всяка частица от тялото й, често спираха, а всяка милувка бе като неочакван подарък. Тя несъзнателно следваше неговите движения. Можеше ли да откаже, да се съпротивлява? Не, би било немислимо. Тя се превръщаше в подчинена на господаря изкусител, послушница на чувствеността, на желанието. О, да! Радостно крещеше съзнанието й.
Той я обичаше. Желаеше я. И тя му доказваше собствения си купнеш с лудия танц на тялото си. По-бързо. По-сигурно. Докато. Сякаш душата й се отвори и пусна ято шалени птички, които размахаха крила. Не изстигаше. Джинсите драскаха голите й бедра. Не беше неприятно. Копчета. Плат. После. Нежно и силно. Миг след болката тя дочу от някъде острия си вик на изненада. Не, не, думите отекнаха в замъгление и разсъдък и тя се зачуди дали наистина ги беше произнесла. Все още беше погълната от онова, което не й се искаше да свършва. Цялото й тяло отвръщаше на непознатите събудени усещания. Тя бе вкапана на ритъма, който полюляваше телата им в съвършена хармония. Джени почти се унасяше в сън, когато той я остави да се свие до него, стиснала в юмрук увлажнялата му риза. После я погълна спокойствие и чувство за притежание, непознато досега. Все още замаяна от преживяното, тя се усмихна и потъна в дълбок, безметежен сън. Събуди се рано. Беше сама. През нощта Халси беше отишъл. Тя го разбираше и му прощаваше, макар че би било прекрасно да се събуди в прегръдката му. Но Боб и Сара не биха одобрили онова, което се беше случило тази нощ. Джени, както и Хал, искаше да запази тайната. Из старата къща се чуваха стъпки и приглушени разговори. Долетя аромата на кафе. Подготвяше се заминаването на Хал. Той очевидно още не беше говорил с родителите си. Миналата нощ беше променила всичко. Сега и той, както и Джени, щеше нетърпеливо да желая сватбата. Тя пазеше скъпия спомен за онова, което се случи между тях, и не се срамуваше, че беше го използвала, за да накара Хал да остане. Той и принадлежеше. Щеше да бъде до нея и да продължи работата на баща си в паството. А тя добре познаваше задълженията на съпруга на свещеник. Сега Хал сигурно беше разбрал, че това е била волята Божия. Но как щяха да реагират родителите му на промяната в неговите планове? Тя не искаше да го оставя сам срещу тях и затова бързо отметна завивката, почти очудена от голотата си. О, да, той беше свалил нощницата й. Като в лудост, палаво се подсмихна тя при тази мисъл. Когато влезе в банята, беше ужасно изчервена и бързо завъртя кранчетата на душа. Изглеждаше си както преди, ако не се брояха дръскотините от брадата му по кожата й. И все пак той беше оставил незаличим отпечатък. Когато си помислеше за това, можеше да усети тежестта на тялото му и движенията на мускулите му под ръцете си, да чуе благодарния му стон. Тялото й отвърна на спомена и тя усети вълнение и срам едновременно. Бързо се облече и изтича по стълбите, нетърпелива да види Хал. Сърцето й биеше до пръсване, когато стигна до кухнята. Спря на прага, останала без дъх. В молитва, Боб и Сара седяха около масата за закуска, Кейдж също беше там. Главата му бе наведена, но той разсеяно гледаше в чашата си с кафе. Къде беше Хал? Сигурно вече се беше събудил. Боб произнесе амин и вдигна глава. Забеляза Джени. Къде е Хал? Попита тя. Внезапно и тримата се втренчиха в нея. Тя усети как надвисва някакъв облак, сякаш застрашително затъмнил хоризонта преди буря. Вече замина, Джени, тихо отвърна Боб. Изправи се, бутна назад стола си и пристъпи към нея. Тя се дръпна, сякаш оплашена. Почувства как я обгръща тъмнина. Не изстигаше въздух. Лицето й пребледня. Това е невъзможно, едва се чуха думите й. Той не ми е казал довиждане. Искаше да ти спести болката от сбогуването, каза Боб. Реши, че така ще бъде по-леко. Това не можеше да бъде вярно. Тя толкова пъти бе разиграла сцената в главата си. Хал щеше да онемее, когато я види. Погледите им щяха да се слеят с прекрасната им тайна, скрита от целия свят. Но той беше заминал и всичко, което тя виждаше пред себе си, бяха трите лица, обърнати към нея, двете, пълни със съжаление, а третото, на Кейдж, сякаш безчувствено. Не ви вярвам. Изплака тя. Стрелна се през кухнята, връхлетя върху някакъв стол и се втурна през задния вход. Дворът беше пуст. По улицата нямаше нито една кола. Хал беше заминал. Истината й причини силна болка. Искаше й се да се отпусне на земята. Искаше й се да пищи. Разочарованието я поглъщаше. Но какво беше очаквала? Хал никога не показваше явно чувствата си към нея. Сега, в светлината на деня, тя осъзна как наивно се беше поддала на мечтите си. Той не й беше обещавал да не тръгва. Беше доказал любовта си само с тялото.
Нали тя самата го беше поискала? Не трябваше да очаква повече. Съвсем в стила му бе да пожелая да изпести унижението да го моли да остане. Бе постъпил така и заради двама им. Защо тогава тя се чувстваше така изоставена? Съкрушена. Захвърлена. Унила и отблъсната. И полудяла. Дяволски объркана. Как е могъл да я остави така? Как? Как, когато тя беше съжалявала, че не е прекарала цялата нощ в прегръдките му? Дженни стоеше върху напукания тротуар и се взираше в безлюдната улица. Как е могъл да я изостави така безмилостно, без дори да се сбогува? Толкова ли малко означаваше за него? Ако наистина я обичаше. Тази мисъл неочаквано я накара да застине. Той наистина ли я обичаше? Наистина ли? Дали нейната любов не беше недостатъчна? Или предположението на Кейч от снощи се оказваше вярно? Дали двамата с Хал не бяха въвлечени в отношения, които всички около тях бяха очаквали, отношения, които и бяха удобни, защото се чувстваше в безопасност, а бяха удобни и за него, защото не му отнемаха времето, посветено на другите му задължения? Какво мрачно предположение! Тя се опита да го прогони. Защо не изстигаше щастието от изминалата нощ? Дженни осъзна, че преди да се върне Хал, тя трябва добре да помисли. Не можеше да си позволи да тръгне към брака с съмненията, които я тормозеха. Сливането на телата им беше прекрасно, но тя разбираше, че едно съжителство не би могло да се основава единствено на това. А и тя бе упоена от приспивателното. Вероятно спомените й бяха по-разтърсващи от истината. А може и да е било само сън. Тя се обърна и тръгна към къщата, но почти се сблъска с Кейч, който се беше появил толкова тихо зад нея, че не го беше усетила. Погледът му я накара да подскочи. Той напрегнато се взираше в нея изпод гъстите си руси вежди. Златисто кафявите му очи не мигаха, сякаш я дебнеше голяма котка. Той не помръдваше, само крайчецът на устата му несъзнателно се изви нагоре. Дженни го отдаде на съжалението и разкаянието му. Дали не се чувстваше виновен заради нея, понеже не беше успяла да задържи Хал? Така ли щяха да я гледат и другите хора от града? Като нещастна изоставена любовница, страдаща по мъж, чието призвание в живота бе много по-важно от нея самата? Смутена от тази мисъл, тя откъсна очи от Кейч, изправи рамене и опита да го заобиколи. Но той препречи пътя й. Добре ли си, Дженни? Веждите му загрижено се вдигнаха. Проличаха ситните му бръчици. Челюстта му изглеждаше твърда като гранит. Разбира се, отвърна тя и се усмихна пресилено. Какво трябва да ми има? Той свира мене. Хал те остави, без да си вземе довиждане. Замина. Но ще се върне. И правилно е постъпил, като си тръгна така. Нямаше да издържа сбогуването с него, тя се почуди дали думите й не прозвучаха фалшиво. Ти говори ли с него с нощи? Да. И какво стана? Усмивката й се стопи и очите й не издържаха настойчивия му поглед. И той ме накара да се почувствам много по-добре. Иска да се оженим веднага, щом се върне. Това не беше съвсем невярно. Но не беше и самата истина, а и очите на Кейчи доказваха, че не беше успяла да го убеди. Тя припряно се стрелна покрай него. Закуси ли си? Ще ти приготвя нещо. Две яйца. Той доволно се усмихна. Помниш ли как ги обичам? Разбира се, тя задържа вратата да влезе и той. Когато за миг телата им се докоснаха, Дженни настръхна. По бедрата й плъзна топлина. Сърцето изпря. Тя се слиса. Опита набързо да прикрие смущението си, като се зае с закуската. Ръцете й трепереха, едва ги овладяваше. Веднага щом постави чинията на масата пред него, тя побягна към стаята си. Сега, когато тялото й се беше събудило за чувствените усещания, явно не искаше да заспи отново. Но, господи, нямаше ли някакви задръжки? На всеки мъж ли щеше да реагира по този начин? Тя се смути. Въпреки това се мушна под завивката, сви колене към гърдите си и остави събитията от снощи да изплуват в съзнанието и да предизвикват познатите усещания, които като ток разтърсваха цялото и тяло. Тъмно кехлибареното съдържание на пълната с уиски и сода чаша не успокояваше чувството за вина у Кейч, но поне задържаше вниманието му. На масата отпред стърчаха гърлата на три бирени шишета. Бяха празни. Преди около час бе минал на Джак Даниелс, но отровата на вината отказваше да се разтвори дори от почти смъртоносните количества алкохол. Той беше насилил Дженни.
Нямаше смисъл да го нарича с по-меки думи, за да притъпява чувството си за вина. Би могъл да каже, че се е любил с нея, че я е въвлякал в любовната игра, че е бил първият и мъж. Но без значение как съзнанието му възприемаше смисъла на думите, той я беше насилил. Това си беше грубо изнасилване, а тя не беше в съзнание, за да даде съгласието си за нещо. Беше си едно от най-гадните изнасилвания. Той отпи още една глътка от стипчивото уиски. Течността прогори гърлото му. Искаше му се така да се напие, че да повърне. Може би това щеше да го прочисти. Кого, по дяволите, се мъчеше да заблуди? Нищо нямаше да може да го пречисти. Години наред не беше се чувствал виновен за каквото и да е. Сега беше смазан от вина. И какво, дявол да го вземе, би могъл да стори? Да й каже? Да си признае? О, Джени, между другото, онази нощ, нали се сещаш коя, нощта, в която Хал те изостави, след като се беше любил с теб? Да, точно така, обаче това не беше той. Бях аз. Той свирепо изруга и допи на един дъх останалото в чашата. Можеше да си представи лицето й, милото, скъпото лице, как се разпада пред очите му. Тя щеше да се ужаси. Когато разбере, че е била с него, сигурно щеше да онемее и никога да не се оправи. Най-големият дженкар в Тексас беше обезчестил сладката Джени Флетчер. Не, не можеше да й каже. И преди беше вършил лоши неща, но никога не беше падал толкова ниско. Харесваше репутацията си на размирник. Живееше според тази своя известност, грижеше се тя да не увехне, непрекъснато я напомняше на околните, ако допуснеха да помислят, че Кейдж Хендрън се поправя с годините. Даже поемаше отговорността и за неща, които не беше извършил. Пускаше онази своя бавна и ленива усмивка и оставяше на другите да преценят дали последният слух е верен или не. Но сега. Направи знак на бармена и чак тогава осъзна къде се намира. Всичко му беше отвратително познато. Цигареният дим се стелеше из тъмната и задушна кръчма и се смесваше с миризмата на бира. Червено-сините неонови светлини, които рекламираха различни бирени марки, примигваха от стените като фосфоресциращи малки духчета. Провиснала златиста гирлянда, забравена от Коледа, висеше от кръгъл свещник с формата на колело на каруца. Някакъв паяк беше изплел паяжина между спиците. От музикалния автомат въгъла Уейлън Дженингс стенеше по загубена любов. Беше безвкусно. Беше лепкаво. Беше като у дома. Благодаря, Бърт, каза Кейдж, когато барменът сложи още едно уиски пред него. Отвратителен ден. Отвратителна седмица, помисли си Кейдж. Вече цяла седмица живееше с греха си, но глождещата вина не изчезваше. Зъбите й ставаха все по-остри, докато ръфаше все по-дълбоко душата му. Душа. Той изобщо притежаваше ли душа? Бърт се пресегна и сложи празните бирени бутилки върху някакъв поднос. Чух нещо, което може и да те заинтересува. Така ли? И какво? На чашата имаше капчица, която му напомни сълзите на Джени. Той я изтри с палец. За един парцел земя на запад от платото. Въпреки мрачното си настроение, Кейдж на остри уши. Ранчото на стария Парсън. Точно така. Чух, че роднините са готови да уредят сметката с някой заинтересован. Кейдж пробута една усмивка към Бърт като реклама за паста за зъби и $10 бъкшиш. Благодаря ти, приятел. Бърт се ухили в отговор и се отдалечи. Кейдж му беше любимец и той се радваше да му услужи с нещо. Безспорно Кейдж Хендрън можеше да подуши и инстинктивно да разбере къде е петролът. О, той беше ходил в техническия колеж и беше защитил докторат по геология, за да направи всичко законно и да вдъхва доверие. Но имаше нюх къде да търси, а това беше нещо, което не се научаваше по книга. Беше изкопал и няколко сухи дупки, но само няколко. Достатъчно малко, за да му спечелят уважението на мъжете, които бяха в бизнеса, още преди Кейдж да се роди. От години той се опитваше да получи права върху залежите под земята на Парсън. Възрастната двойка беше починала, но децата се дърпаха и казваха, че не искат земята им да бъде надупчена от сонди. Това беше номер, разбира се, и Кейдж го знаеше. Те задържаха, за да изчакат покачването на цените. Утре щеше да се обади на пълномощника на имота. Здрасти, Кейдж. Той така се беше унесъл в мисли, че не беше забелязал жената, която седна на масата му, опитвайки се да обърше рамото му с бедрото си, както и успя. Погледна я без всякакъв интерес. Здрасти, Диди. Как си?
Без да продума, тя сложи един ключ върху излъсканата повърхност на малката кръгла маса и го плъзна към Кейдж. Скъсахме с Сони. Наистина ли? Бракът на Диди и Сони не вървеше от месеци. Тя се беше държала подканващо към Кейдж, но той не й обръщаше внимание. Колкото и безскрупулен да беше, държеше на един принцип – никога с омъжени жени. Нещо дълбоко в него все още вярваше в светостта на брака, въпреки всичко, и той не искаше да бъде отговорен за разрушаването на нито едно семейство. Аха, наистина. Вече не съм омъжена жена, Кейдж, Диди се усмихна насреща му. Ако беше облизала устни, щеше съвсем да заприлича на котка пред купичка с сметана. Пищната й фигура бе натикана в джинси и дълбоко декултирана блуза. Диди се беше привела напред и му предлагаше щедра гледка. Но вместо да изпита желание, той усети нужда от баня. Джени, Джени, Джени. Толкова чиста. С такова нежно тяло. Не пищно, не ластиво, не похотливо, просто женствено. По дяволите. Диди прокара дългия си нокът по ръката му. Доскоро, Кейдж, прелъстително и самоуверено каза тя и се отдалечи. Ъгълчето на устата му се повдигна в язвителна усмивчица. Дали някога го е привличала такава самонадеяна покана? Диди предизвикваше само смях. Джени изобщо не съзнаваше, че има прекрасно тяло. Пръскаше се с такива свежи ухания. Тежкият парфюм на Диди оставяше отвратителна миризма след себе си. Нервният и накъсан глас на Джени беше далеч по-съблазнителен от мъркането на Диди. А плахите милувки на Джени го бяха възбудили повече от всякакви заучени любовни игри. Той отново се върна в мислите си в онази невинна спалня, която би трябвало да принадлежи на някое дете, а не на жена с копринена нощница. Наистина беше копринена. Дланите му бяха привикнали да разпознават допира на коприната до женското тяло. Но и кожата на Джени беше също толкова нежна. И косата й. И неопитността й го беше изненадала. Брат му едва ли беше такъв светец. Как е могъл Хал, как би могъл всеки друг мъж да живее толкова време под един покрив жени и да не я пожелае? Толкова ли бяха различни с брат си? Нищо общо ли нямаха? Разбира се, че имаха. Хал нямаше проблеми с физиката си. Кейдж трябваше да се възхити на морала му, макар да не можеше да си обясни такова сурово отношение към самия себе си. А Джени? Тя гореше от желание да се отдаде на Хал в нощта преди неговото заминаване. Какъв мухлю беше Хал, за да се откаже от толкова прекрасен дар? На Кейдж му беше неприятно да мисли по този начин за брат си, но точно това чувстваше. Хал наистина ли не разбираше жертвата, на която бе готова Джени заради него? Преминал крехката бариера, Кейдж го беше разбрал. Никога. Никога преди не му е било толкова хубаво. Но сега нито една друга жена не беше като Джени. Тя оставаше недостижима. Забранена и недосегаема. Дори и за донези граници. Той го разбираше от години. Точно както знаеше, че тя принадлежи на Хал. Това беше ясно. Още тогава Кейдж трябваше да се примири. Можеше да има всяка друга жена, която поискаше. Освен онази, която желаеше истински. Джени. Той беше покварен до дъното на душата си. Беше лош. Не му пукаше за никого и за нищо. Така говореха и хората наоколо, а в повечето случаи си беше вярно. Но той обичаше много и Джени и Хал, за да не си позволява да разруши живота им. До сега беше пазил добре тайната си. Никой не знаеше. Никой не би могъл да се досети. Най-малко тя. И представа си нямаше как до болка му се искаше да я докосне, когато беше край нея. Без задна мисъл. Просто да я докосне. А тя бе привързана към него само като към брат. Макар той да усещаше, че се страхува. Това нейно неудобство разбиваше сърцето му. Но страхът й беше оправдан, наистина. Той имаше скандална известност и жените, които държаха на доброто си име, стояха далеч от него, сякаш чувствеността му беше заразна. Често се беше чудил какво ли щеше да стане, ако Джени беше дошла по-рано да живее при тях. Ако той не беше в колежа, ако вече не беше известен като разбойник, ако бяха имали време да развият отношенията си, дали тя нямаше да предпочете него вместо Хал? Обичаше да си представя това. Защото винаги беше усещал, че под сдържаността на Джени се крие един свободен дух, който копнее да счупи оковите на благоразумието. Какво ли щеше да се случи, ако тя беше получила тази свобода? Може би тя чакаше някой да й помогне. Може би тайно се молеше, но нито един мъж не беше го сторил. Може би. Заблуждаваш се, човече.
При никакви обстоятелства тя не би пожелала да свърже живота си с твоя. Той блъсна стола си назад и ядосано се изправи. Освен ако ти не се промениш. Онази нощ не беше влязъл в спалнята и с такова намерение. Чуя да плаче и разбра, че Хал не е отвърнал на молбата й. Сърцето й беше разбито и той искаше само да я успокои. Но когато тя го сбърка с Хал, той беше привлечен към нея като оттечение. Беше прекосил тъмната стая и беше приближил до леглото й, като си повтаряше непрекъснато, че ей сега ще й разкрие кой е всъщност. Докосна я. Долови тъгата в гласа й. Разбра отчаяния купнеш на любовта, останал без отговор и отвърна на молбата й да я прегърне. А щом веднъж я целуна и усети топлината на тялото й, нямаше връщане назад. Това, което направи, беше непростимо. Но и другото щеше да бъде също толкова лошо. Щеше да опита да я открадне от брат си. Сега, когато я беше имал, но можеше да си позволи да я изгуби. Дори ядът да го погълне. Нямаше да позволи това семейство да задушава повече нейния дух. Хал имаше прекрасната възможност завинаги да спечели любовта й, но я отхвърли. Кейч нямаше да стои и да гледа как поражението се изписва по лицето и как угасва жизнеността й, как цялата й душа се задъхва в пашкула на онази праведност. Имаше месеци на разположение, за да я спечели, преди да се върне Хал. И, за Бога, точно това се готвеше да направи. Диди. Тя се беше сгушила в един грубиянски врат, под блузата й пълзеше ръка, някакъв език галеше ухото й. Раздразнена, тя се обърна. Забрави нещо, каза Кейчи и подхвърли ключа. Тя не успя да го хване и той издрънча по масата. Диди го грабна и тъпо изгледа Кейч. Защо? Няма да го използвам. Копеле, отровно процеди тя. Друг път не го казвай, подвикна и Кейч, докато отваряше вратата. Ей, приятел, обади се грубият врат, не може да говориш така на дама. Остави го, миличък, каза Диди и плъзна ръка по гърдите му. Продължиха оттам, докъдето бяха стигнали. Кейч излезе в свежия вечерен въздух и дълбоко вдиша, за да прочисти главата си от алкохолните изпарения и миризмите на кръчмата. Седна зад вулана на корвета си, запали мотора и с рев изчезна в нощта. Колата му беше модел от 1963 година и събуждаше завистта на всички мъже в радиус от около 150 км около Лабота. С нея Кейч се познаваше отдалеч. Тя беше черна като нощта, с подходяща кожена тапицерия в същия дяволски цвят. Гладко се плъзгаше по пътя и плавно забавяше на завоите. Близо до пасторската къща Кейч приближи до тротуара и спря. Прозорецът на Джени вече не светеше. Но Кейч стоя там и цял час не откъсна очи от него, така, както беше правил и през изминалите 6 нощи. Трета глава. Джени хвърли един поглед от ултара в предната част на църквата, когато на вратата се открои висок силует, очертан от слънчевата светлина на деня. Кейч беше последният човек, когото очакваше да види тук. И все пак той бе мъжът, който свали авиаторските си тъмни очила, вмъкна се вътре и приближи по пътечката между пейките. Здрасти. Здравей. Църквата не може ли да си позволи да наеме един портиер? Каза той, кимвайки към кошницата с четки и парцали за почистване в краката й. Тя смутено стисна дръжката на оранжевата четка за обиране на праха в задния джоб на джинсите си, защото перата бяха штръкнали отзад като опашка. Приятно ми е да се занимавам с това. Той се ухили. Май си изненадана, че ме виждаш. Така е, честно отговори тя. От кога не си влизал в църква? Тя почистваше алтара, за да сложи цветята, които току-що бяха доставени. Слънчевата светлина се изливаше през високите прозорци и прашинките весело блестяха във въздуха наоколо. По кожата и косата на Джени, вързана на тила, се очертаваха цветни дъги. Джинсите й бяха плътно прилепнали. Маратонките й бяха износени. Кейч си помисли, че тя изглежда чудесно. От последния Великден, той се отпусна на първата пейка и разпери ръце по облегалката. Огледа се и установи, че нищо не беше променено вече толкова години. О, да, каза Джени. Онзи следобед имаше и пикник в парка. И аз те люлях на люлката. Тя се засмя. Мога ли да забравя? Крещях ти да не ме люлееш силно, а ти не спираше. Харесваше ти. Тя дяволито му се усмихна, а ъгълчетата на устните й очарователно се извиха. Как разбра? По инстинкт.
Когато й отправи ленивата си усмивка, Дженни се сети, че по отношение на жените Кейдж наистина имаше инстинкти, но нито един не беше свят. А той си мислеше за миналата пролет, за неделята, която бяха споменали. Тогава Великден беше по-късно и небето беше ясно синьо, а въздухът – топъл. Дженни носеше жълта рокля от някаква лека материя, която шумолеше при всеки полъх на вятъра. Приятно му беше да я притисне до гърдите си, когато я качваше на люлката с онези стари въжета, дебели като китки на ръце, вързани на голямото дърво. Беше я задържал малко по-дълго и я подразни, като се направи, че я пуска, преди да се е наместила. Така имаше възможност да вдъхне пролетното ухание на косата и да изпита удоволствие от допира на нежния и гръб до гърдите си. Когато я пусна, тя се засмя щастливо като дете. Всеки път, когато отблъскваше люлката, почти докосваше бедрата й. Почти. Това, което романтичните поети пишеха за младите през пролетта, беше вярно. Онзи ден по тялото му се разливаха сладки вълни, които го караха да се чувства силен, мъжествен и изпълнен с купнежи. Искаше му се да легне в тревата Жени и да остави слънчевите лъчи да галят лицето й, докато той я обсипва с целувки. Искаше му се да положи глава в скута и да я гледа право в очите. Искаше му се да я обича нежно, бавно и тихо. Но тогава тя беше момичето на хал, както винаги. А след като Кейдж успя да вземе всичко от миговете им заедно, отиде при колата си и извади една студена бира. Родителите му бяха показали явното си неодобрение. Накрая, за да не развали ничие настроение, особено това на Дженни, защото Кейдж знаеше как е отчаива неразбирателството с семейството, той се сбогува и черният му корвет изръмжа надолу из парка. Сега изпитваше същия импулс да я докосне. Дори и в небрежния си вид, тя изглеждаше нежна и близка. Той се почуди дали стените на църквата ще се срутят, ако я грабне и я целуне така, както купнееше да го направи. Кой дари цветята тази седмица? Попита той, преди тялото да издаде мислите му. Всяка година сред членовете на църковното настоятелство се разпространяваше един календар. Семействата се стичаха в неделя и поднасяха цветя пред ултара обикновено по някакъв случай. Дженни прочете картичката, прикрепена на букета от червени гладиоли. Семейство Рандъл. С любов, в памет на нашия син, Джо Уайли, високо прочете тя. Джо Уайли Рандъл, Кейдж с усмивка при сви очи. Познаваше ли го? Разбира се. Беше няколко години по-голям, но често играехме заедно, той кимна назад. Виждаш ли онази пейка там? Една неделна сутрин седяхме с Джо Уайли. Когато минаваха с дискуса, той залепи дъвката си отдолу. Видя ми се много смешно. Така си мислеше и Джо Уайли. Наблюдавахме как дискусът обикаля наоколо. Можеш да си представиш израженията на хората, когато пръстите им залепваха за дъвката. Дженни приседна до него с блеснали очи. И какво се случи? Добре ме напляскаха. Обзалагам се, че и Джо си го е получил. Не, имам предвид това в памет. О, той замина за Виетнам, Кейдж се загледа в цветята. Не си спомням да съм го виждал, след като завърших колежа, Дженни седеше неподвижно, заслушана в последвалата тишина. Той беше дяволски добър играч на баскетбол, добави Кейдж. После свира мене, сякаш очакваше Божият гняв да го порази като гръм заради изпуснатата приказка. О, това не се казва в църква, нали? Дженни се засмя. Какво значение има? Господ винаги чува онова, което говориш, внезапно тя стана сериозна и очите й се впиха в неговите. Аз наистина вярвам в Бога, а ти, Кейдж? И аз, без съмнение той казваше истината. Лицето му рядко беше толкова сериозно. И по мой собствен начин го уважавам. Знам какво говорят хората за мен. Дори родителите ми са убедени, че не вярвам. Сигурна съм, че не мислят така. Той я изгледа недоверчиво. А ти? Какво мислиш за мен ти? Че си нормално дете на свещеник. Той отметна глава и се засмя. Това е прекалено опростено, не ти ли се струва? Не. Докато си расъл, нарочно си се държал така, за да не те мислят за послушно детенце. Вече съм пораснал, а още не искам да ме вземат за такъв. Никой не може да те обвини в това, подразни го тя и го бодна с показалец по бедрото. Но бързо дръпна ръка. Бедрото му беше мускулесто, също като на хал, а това и върна спомена за страстно притиснатите им в онази нощ тела. За да прикрие смущението си, тя попита. Спомняш ли си как се опитваше да ме разсмиваш, когато пеех в хора? Аз ли?
Възмутено отвърна той. Никога не съм правил подобно нещо. О, и още как. Правеше ми физиономия и си събираше очите при носа. Седеше някъде отзад с едно от твоите момичета и... С едно от моите момичета. Звучи ми така, сякаш съм имал харем. А нямаше ли? По-точно, нямаш ли? Очите му се сведоха много значително и бавно пробягаха по тялото й. Винаги ще се намери място и за още едно момиче. Искаш ли да подадеш молба за прием? О! Извика тя, скочи от мястото си и го изгледа развеселено ядосана и стиснала юмруци на кръста си. Я изчезвай от тук. Имам работа. Яс, каза той, въздъхна и се изправи. Току-що подписах договор да наема 100 акра от земята на стария Парсън. Това добре ли е? Тя малко познаваше работата му, чувала беше, че се занимава успешно с петрол. Много добре. Готови сме да започнем сондирането. Поздравления! Запази ги за времето, когато стане готов първият кладенец, и той игриво дръпна един кестеняв кичур, измъкнал се от опашката на тила й. Обърна се и се отправи към вратата. Кейдж! Неочаквано извика Джени. Какво? Той бавно се извърна, изглеждаше раздърпан и красив, обгорял от слънцето и вятъра, хищен и опасен. Забравих да те попитам защо дойде. Той свира мене. Без определена причина. Довиждане, Джени. Довиждане. За миг той остана загледан в нея, преди да сложи очилата си и да излезе. Джени се мъчеше да захване мокрия чершав на простора, преди силният вятър да го изтръгне от ръцете й. Другите, които беше простряла, се издуваха като платна и пляскаха около нея като гигантски крила. Тък му закачи и последната щипка и уморено отпусна ръце, когато в ушите избухна чудовищен рев. Заплахата идваше иззад един чершав, втурна се и я сграбчи. Обвия с силните си ръце и започна да издава хищни звуци. Тя тихо изписка, но възклицанието й бе погълнато отново от силната прегръдка. Изплашихте, нали? Каза все още невидимият нападател, придърпа я и изръмжа в ухото й. Пусни ме. Кажи моля. Моля. Кейч я пусна и се показа иззад прането, като се смееше на усилията й да се размотара от чершафа. Той като по чудо не беше паднал от простора. Кейч Хендрън, изплаши ме до смърт. О, хайде, ти знаеше, че съм аз. Само защото и преди си го правил, тя отчаяно се мъчеше да отметне косата от очите си. Опитите й бяха така безуспешни, както и тези да сдържи смеха си. Накрая се отказа и се разсмя заедно с мъжа. Някой път. Тя недоизрече заплахата си, но размаха пръст срещу Кейч. Той го сграбчи в шепата си. И какво? Какво ще стане някой път, Джени Флетчер? Някой път ще си получиш заслуженото. Той вдигна пръста и до устата си, игриво го захапа и изръмжа. Не се обзалагай. Тя се смути и бързо се дръпна, сякаш бе приближила твърде много до огъня. Чудеше се защо ли си е дошъл днес, макар посещенията му да не бяха толкова редки след заминаването на Хал. От тогава Кейч често се отбиваше по някаква дребна причина. Привидно тези посещения бяха с цел да се осведоми дали родителите му имат някаква вест от Хал, но извиненията бяха така неубедителни, че Джени се питаше дали не се отбива само заради Боб и Сара всъщност. Ако това беше истина, жестът му наистина я вълнуваше. Няколко пъти беше идвал, за да почисти стаята си от онези буклуци, които Сара го беше помолила да премести, макар всичко да можеше да се свърши наведнъж. После дойде и донесе някаква торта, която бил купил на благотворителна разпродажба на сладкиши, понеже нямало да може да я изяде сам. Една вечер намина да вземе от Боб някакъв инструмент, за да почисти амортисьора на колата си. Всичко това на пръв поглед беше нормално, но Джени продължаваше да мисли, че има и някакъв скрит мотив зад посещенията му. За Кейч не беше обичайно да проявява такъв интерес и толкова често да се отбива в къщата. Той обикновено прекарваше вечерите си в местните кръчми, заобиколен от грубияни, кълбои и бизнесмени, освен ако не беше в компанията на някоя жена. Колкото повече време прекарваше с него Джени, толкова по-малко и допадаше мисълта за Кейч и другите му жени. Ревността, която я пробождаше, беше неочаквана и Джени не можеше да си обясни произхода й. Сушилнята счупена ли е? Попита Кейч, докато носеше на рамо коша с прането и я следваше към задния вход. Не, но ми харесва миризмата на чершафите и калъвките за възглавници, когато съхнат навън. Той задържа вратата отворена и се усмихна на Джени.
ти си тежък случай. Знам. Безнадеждно старомодна. Точно това ми харесва. Тя отново усети необходимостта да увеличи разстоянието помежду им. Едва поемаше дъх, когато той заставаше толкова близо до нея и я пронизваше с този свой поглед. Искаш ли? Искаш ли кока-кола? Чудесно, той отнесе коша в килера, докато тя отваряше хладилника в кухнята. Извади чаши от шкафа, пусна вътре бучки лед и наля отгоре газираната течност. Къде са майка ми и баща ми? Отидоха да посетят някакви хора в болницата. Мисълта, че двамата с Кейдж са сами в старата къща, странно я изнерви. Ръката й леко трепереше, когато сложи чашата на масата пред него. Внимаваше да не го докосне. Винаги беше внимавала, но напоследък. Тя нервно придърпа един стол за себе си и отпи от студената кола. Мъжът я наблюдаваше. Макар че очите им не се срещаха, тя усещаше погледа му. Защо беше облякла фланелката наголо, трябваше да сложи нещо отдолу. За нейн ужас, гърдите й сякаш откликнаха и се повдигнаха под памучния плат. Джени. Какво? Тя скочи, сякаш са я хванали в нещо неприлично. Замая й се главата и я втресе така, както през нощта с Хал. Той беше облечен точно като Кейдж сега, в джинси и памучна риза. Тя почти усещаше докосването на тъканта до голата си кожа и хладния допир на металната катарама. Сви се в стола си и притисна коленете си едно в друго под масата, като опита да изглежда безразлична. Имаш ли новини от Хал? Тя рязко поклати глава, едновременно в отговор и с желание да се отърси от усещанията, избухнали неочаквано в нея. Нищо от последната картичка преди месец. Мислиш ли, че това може да означава нещо друго? Да, тя бързо вдигна глава, но Кейдж се усмихваше. Че всичко е наред. Лошите новини са най-бързи. Нещо такова. Боб и Сара се държат, но са притеснени. Не очаквахме, че ще му се наложи да влиза навътре в страната, мислехме, че ще бъде само около границата. Сега вече трябваше да е на път за вкъщи. Може би е тръгнал, но няма възможност да ни се обади. Вероятно, тя чувстваше егоистична болка, защото малкото пъти, когато Хал беше писал, писмата му бяха адресирани до всички. Основното в тях беше лошото положение в Монтерико, но Хал ги осведомяваше, че той самият е жив и здрав. За Джени лично нямаше нито думичка. За собствената му годеница. Така ли трябваше да се държи един влюбен мъж, особено след онова, което се случи? Липсва ли ти? Тихо попита Кейдж. Ужасно, тя вдигна очи към него, но почти веднага се извърна. Човек не можеше да излъже пред този негов поглед. Не можеше да скалъпва някакви истини. Хал наистина и липсваше, но не ужасно, не както самата тя беше очаквала, не както си мислеше, че трябва да й липсва. По някакъв начин отсъствието му даже и носеше облегчение. Това не беше ли твърде странно? Дали, след като бе споделила леглото с него, повече не го желаеше? В какъв грях беше затънала? О, тя копнееше отново да изпита онази радост, онова неописуемо физическо удоволствие, но не очакваше точно Хал. Вероятно защото още му се сърдеше за начина, по който си беше тръгнал, без дори да й каже с Богом. Поне така си го обясняваше. Не беше задоволително това обяснение, но беше единствено. Той ще се оправи. Хал винаги превъзмогва неприятностите, Кейдж се облегна назад на стола си и се заклатушка на задните му крака. Тук наблизо живееше едно семейство. Много преди ти да дойдеш при нас. Аз бях на 12, а Хал на 8 или 9. Те имаха една нещастна и много дебела дъщеря. Дунда. Всички деца в училището я наричаха дебеланата, прасето и други неприятни прозвища. Една групичка глупаци я причакваха на ъгъла и се присмиваха и дюдюкаха, когато минаваше край тях на път за вкъщи. Тонът му унасяше Джени. Той беше дълбок, приглушено дрезгав, сякаш по гласните му струни беше прилепнал пясъкът на Западен Тексас. Докато говореше, пръстите му лениво се плъзгаха по чашата. Русите косъмчета блестяха по бронзовата кожа на ръцете му. Смешно, тя никога не беше забелязвала тези подробности. Начинът, по който пръстите му галеха чашата, беше зашеметяващ и я караше да си представя. Един ден Хал се връщал заедно с нея и когато глупаците отново започнали да се подиграват, той се нахвърлил върху тях. Разбиха му носа, насиниха окото му и устните му се подуха, когато се помъчи да я защити. Но същата вечер майка ми и баща ми го обявиха за герой.
Мама му даде допълнително десерт. Татко го сравни с малкия Давид в битката му срещу Голиат. Аз си мислех, по дяволите, щом това ги прави щастливи, и аз мога да го направя. Знаех как да се бия и го правех доста по-добре от Хал. Затова на другия ден причаках онези зад гаража. Имах две причини да ги накажа. Първо, защото бяха пребили малкия ми брат, второ, защото се подиграваха на нещастното момиче. И какво направи? Те наистина се гордееха с себе си и се появиха по улицата с кикот. Аз излязох иззад гаража и хвърлих коша за буклук по един от тях. Счупих му носа. Забих юмрук в корема на друг и му изкарах въздуха. Третия ритнах в... където момчетата ги боли най-много. Дженни се разсмя и се изчерви. После вдигна очи към него. И какво стана? Очаквах същите похвали, които предната вечер беше получил Хал, мрачна усмивка изкриви чувствените му устни и той поклати глава. Изпратиха ме в стаята ми без вечеря, с ужасни обвинения, пердах и забрана 2 седмици наред да карам колелото си. С края на разказа му краката на стола удариха пода. Така че, Дженни, както сама виждаш, ако аз бях поел тази мисия в Централна Америка, щяха да ме обявят за разбойник, за размирник, който търси с кого да се сбие. Но Хал. Хал е светец. Тя несъзнателно плъзна ръка по масата и покри неговата длан. Толкова съжалявам, Кейдж. Знам, че боли. Дланта му машинално покри нейната, а очите му я пронизаха. Нейните плуваха в сълзи. Дженни. Върнахме се. Къде си? Чуха се от входа виковете на Боб и Сара. Кейдж и Дженни отместиха погледи и разплетоха длани миг преди родителите му да нахлуят в кухнята. О, ето те. Добре дошъл, Кейдж. Дженни скочи и им предложи кафе или нещо студено. Кейдж също стана. Трябва да тръгвам. Минах само да видя дали има нещо от Хал. По-късно пак ще се обадя. Довиждане. Нямаше смисъл да оставя още. Наистина искаше да пита за Хал, но главната причина на посещението му беше Дженни. Вече я видя. Тя го беше докоснала. Наистина беше протегнала ръка към него. Той се чувстваше прекрасно. Дженни се наведе, за да прехвърли на задната седалка на колата си торбата с пазара. Когато завърши колежа, Хендранови й бяха подарили автомобила. Някакво пронизително подсвирване я накара бързо да се обърне, толкова бързо, че почти си удари главата. Кейдж бе спрял в страни, яхнал огромен мотор, а изражението му подхождаше на шума, който беше предизвикал. В ръката му висеше лъскав черен шлем. Беше облечен в сине риза с навити до лактите ръкави. Или вятърът беше измъкнал копчетата от илиците, или бяха оставени небрежно разкопчани. Добре, че поне ризата му беше напъхана в джинсите и така се запазваше някакво приличие. Около врата му се развяваше избеляла червена кърпа. Приличаше на бандит. Дяволите биха го посрещнали в ада с отворени обятия и вероятно биха го избрали за предводител. Дженни се загледа в светлите косми по гърдите му. От мускулестите гърдите се събираха в гъста ивица надолу към корема. Трудно и беше да откъсне очи от прекрасно загорялата му кожа и космите, покрили стегнатите мускули. Не изглеждаш много добре, неискрено го сгълча Дженни. Благодаря, госпожо. Тя се засмя. И ти не си прекрасна, възрази Кейдж. И какво лошо съм направила? Джинсите ти са прекалено тесни и събуждат мъжкото въображение. Тя се огледа и отвърна. Само въображението на някои мъже. На онези, дето умът им е на друго място. Хе-ме. Предполагам, че това се отнася за мен. Ако е точно. Днес още никой не ми беше подсвирквал. Значи никой не те е видял, докато се навеждаш. Сексуален маньяк. Гордея се, че съм такъв. Тя отпусна ръце на бедрата си и попита. А ако аз мина зад теб и така ти изсвира? Ще те завлека в хръстелака. Ти си непоправим. Всички така казват, той се усмихна и зъбите му блеснаха на слънцето. Хвана ръчките на мотора и леко се приведе напред. Мускулите на ръцете му подскочиха и Дженни видя силните вени, които се очертаха по опънатата му кожа. Искаш ли да те повозя? Тя откъсна очи от него, протегна се да затвори задната врата и отвори откъм себе си. Да ме повозиш. Ти си луд, тя стрелна с поглед мотоциклета. Не, само непоправим. Тя му направи физиономия, а усмивката му стана още по-широка. Хайде, Дженни. Ще бъде страхотно. Няма да стане. В никакъв случай не се качвам на това нещо. Защо? Нямам ти доверие като шофьор.
Много съм добър, засмя се той. Веднъж съм се возила в колата ти и всеки миг рискувах кожата си. Дори пътната полиция те поздравява, когато профучаваш. Знаят си, че е невъзможно да те настигнат. Той свира мене и мускулите му отново заиграха. Харесва ми да съм бърз. Внимавам. Аз внимавам повече, благодаря, вежливо каза тя и се настани зад вулана. Освен това сладоледът започна да се разтопява, добави през прозореца, докато палеше колата. Той я последва до къщи, като минаваше с мотоциклета ту отпред, ту отзад, ту встрани, караше я да спира и да завива няколко пъти, за да не го блъсне. Под шлема се виждаше широката му усмивка. Дженни се мъчеше да изглежда строга и ядосана, но не можа да потисне смеха си, когато стигнаха до къщата. Видя ли? Той спря мотоциклета до колата и свали шлема. Прекрасно и безопасно. Сега ще дойдеш ли да те повозя? Слънцето грееше в косата му и придаваше цвета на озряло жито. Очите му подканващо проблясваха под гъстите мигли. Дженни се поколеба, а чантата с продуктите все повече натежаваше в ръката й. Кога за последен път си извършила нещо спонтанно? Изкусително я попита той. В нощта, когато съблазних Хал. Но дори не и се мислеше за Хал сега. Нямаше го вече 10 седмици. Кейч идваше често. Винаги се появяваше неочаквано, както и днес на паркинга пред магазина. Ако разсъждаваше по друг начин, щеше да реши, че я преследва. Не, наистина не мога, възрази тя. Разбира се, че можеш. Побързай. Ще ти помогна да прибереш сладоледа. С него не можеше да се спори. Покупките бяха разтоварени и прибрани в хладилника, а щом Сара и Боб ги нямаше, Дженни беше лесна плячка. А Кейч прекрасно знаеше как да преследва уморения дивеч и да го залавя. Много те моля, той падна на колене, за да вижда лицето й. Бръчките от двете страни на устата му се превърнаха в тръпчинки. С захарче отгоре. О, добре, предаде се Дженни с раздразнена въздишка. А всъщност сърцето й туптеше от радостно вълнение. Той я хвана за ръка и я повлече навън, преди да има възможност да промени решението си. Дори имам шлем и за теб, той го нахлузи на главата й. За миг, само за един единствен миг очите им се срещнаха. Мъжът докосна бузата й. Но преди Дженни да успее да определи какво точно означаваше блясъка в очите му, мигът свърши и Кейчи даваше нареждания как да се качи на мотоциклета. Когато тя се настани на задната седалка, той приметна крак отпред и каза: «Сега ме хвани здраво през кръста». Тя се поколеба, но сключи ръце около него. Щом докосна голите му гърди, рязко отдръпна ръце. «Съжалявам», промърмори, сякаш беше блъснала някой непознат в асансьора. Сърцето й бясно заблъска в гърдите. «Няма нищо», той хвана ръцете и ги сключи около кръста си. «Трябва да се държиш здраво. Зави се свят». Гърлото й пресъхна. Ако не се страхуваше, че може да падне, би затворила очи, когато той потегли надолу по улицата. Тя държеше ръцете си, без да ги движи, макар да изпита лудото желание да плъзне длани по стегнатите мускули. «Как е?» изкрещя той. Преодоляла смущението си, тя отвърна искрено. «Прекрасно!» Топлият вятър безмилостно ги удряше, когато излязоха извън града. Фучаха по шосето. Имаше някаква дива възбуда в това да знаят, че под тях са само двете колела на мотора, които хвърчаха по настилката. Ревът на машината разтърсваше бедрата й, корема, гърдите. Този трепет беше прекрасен. Кейдж зави по тесен черен път и скоро влезе през някаква порта. В далечината се показа стара къща във викториански стил. В оградения двор имаше трева и храсти, много дървета хвърляха сенките си наоколо. Верандата обгръщаше къщата от три страни, а балконите на втория етаж я засенчваха от слънцето. Къщата беше като нарисувана, боядисана в пясъчно-жълто, обрамчена в ръждиво и сиво. От едната страна се виждаше гараж. Дженни забеляза корвета, паркиран вътре заедно с други коли. До гаража имаше конюшня. Зад нея по ливадата пасяха няколко коня. «Това е моят дом», простичко каза Кейч. Спря мотоциклета и го подпря. Леко вдигна Дженни, преди тя да понечи да слезе. Младата жена свали шлема, загледана в къщата. «Тук ли живееш?» «Да. Вече 2 години. Никога не съм знаела къде е къщата ти. Никога не си ни канил тук», обърна се тя към него. «Защо?» «Не исках да получа отказ. Родителите ми си мислят, че това е някаква берлога на греха и няма да стъпят тук.
Хал също няма да дойде заради тяхното неодобрение. Много по-просто беше изобщо да не ви каня, за да бъде по-лесно за всички ни. Аз. Ти щеше ли да дойдеш? Да, но нито един от двамата не повярва на думите й. Сега си тук. Искаш ли да разгледаш? Скромно попита той. При цялата си мъжественост изглеждаше ужасно уязвим. Този път Джени не се поколеба. Наистина много и се щеше да разгледа. Разбира се. Може ли да влезем? Той широко се усмихна и я поведе по стълбите. Къщата е строена в началото на века. Сменила е много собственици, всички са я оставили да се разрушава. Когато я купих, беше истинска съборетина. Всъщност аз исках земята и мислех да разруша къщата, а на нейно място да построя нещо по-ниско, нещо съвременно. Но започнах да се привързвам към нея. Тя сякаш бе неделима част от това място и затова реших да я оставя. Поправиха. Прекрасна е, каза Джени, докато обикаляха из осветените от слънцето просторни стаи с високи тавани. Обзавеждането беше функционално, Кейдж беше боядисал стените, капаците и дървенията в бяло. Дъбовите подове бяха излъскани до блясък. Удобните мебели бяха приятна смесица от старо и ново, подредени с вкус. Кухнята беше чудо на следващия век, но всички модерни уреди бяха прикрити в мебели с чара на миналия. На втория етаж имаше 3 спални. Само едната беше напълно оправена. От вратата Джени погледна мястото, където спеше Кейдж. Обзаведена в пясъчните цветове на пустинята, тази стая му подхождаше. Масивното легло бе покрито с непоръбена гладка кожена покривка, която изглеждаше мека като кадифе. През вратата вътре Джени забеляза широка баня с голяма вана и прозорец над нея. Кейдж проследи погледа й. Обичам да лежа във ваната и да наблюдавам пейзажа отвън. Залезът от тук е прекрасен, той говореше близо до ухото й, топлият му дъх погали косата й. А нощем, когато луната е пълна и изгреят звездите, дъхът ми наистина спира. Джени усети как нещо хипнотично я привлича към него, трепна и се отдръпна. Къщата ти подхожда, Кейдж. Не очаквах, но по странен начин е точно така. Това изглежда му хареса. Ела да видиш басейна. Той я поведе надолу по стълбите към вътрешната веранда. Тук цареше изобилие от цветове. В теракотени кашпица втяха червени мушката. В един ъгъл имаше кактусова градина с ярки жълти и розови цветове. Наоколо висяха сребристи чайни храсти с пурпурни цветчета. Басейнът беше дълбок и син като сапфир. О! Възкликна тя. Искаш ли да поплуваш? Нямам бански костюм. Искаш ли да поплуваш? В дрезгавия въпрос прозвуча нещо потайно и вълнуващо, но ясно доловимо. Джени усети как тялото й се стегна. Сърцето й сякаш спря и кръвта й застина. Не можеше да мигне, омагьосана от настойчивия му поглед и греховната покана. Това беше немислимо, разбира се. Но все пак тя си го помисли. А калейдоскопът на въображението я накара да пламне. Тя виждаше и двамата голи, а слънцето огрява телата им. Тези представи накараха устата й да пресъхне. Тя се видя как го докосва, видя ръцете си да се плъзват по голата му кожа, пръстите й да се допират до мускулестите му гърди. После видя как той я докосва, видя силните му ръце нежно да галят гърдите й, да се спускат по корема, към бедрата, да. Трябва да се връщам, тя се обърна и почти побягна през верандата, сякаш дяволът беше по петите й. Кейдж нямаше рога и опашка, но образът му беше странно близо до тази представа. Той я настигна и Джени го изчака да заключи къщата. Когато я хвана за ръка, за да я поведе по стълбите, тя се дръпна. Има ли нещо, Джени? О, не, разбира се, че не, каза тя и нервно навлажни сухите си устни. Къщата ми харесва. Защо се държеше така? Кейдж нямаше да изтори зло. Познаваше го от години, а когато през летните ваканции се връщаше от колежа, бяха живели под един покрив. Защо сега по странен начин го прие като непознат, а същевременно като най-близкия на земята? Не беше споделяла съкровеното с него така, както в дългите и тихи разговори с Хал. Но чувстваше особена близост с този мъж, която не можеше да се обясни. Защо? Тя усети как у нея се надигат чувства. Толкова непознати, толкова свързани с плътта. Но толкова чудновато истински. Добре, вече съм ти обяснил какво да правиш, каза и той, когато се качиха на мотоциклета. Дръж се здраво, момиче. Кейдж. Дъхът изсекна, когато мотоциклетът профуча към шосето и скоро пейзажът се замъгли.
Дженни здраво прегръщаше Кейдж, подпряла брадичка на рамото му. Когато стигнаха улицата пред къщата, Кейдж качи мотоциклета на тротуара и започна да прави слалом между дърветата. Нямаше пешеходци, но Дженни изпищя. Ти си луд, Кейдж Хендрън. Задъхваха се от смях, когато пристигнаха в къщи. Искаш ли утре пак? Попита я през рамо той. Тя скочи от мотоциклета, коленете й се подгъваха. Подпря се на рамото му, за да запази равновесие. Не. Определено не. Последното возене беше игра с смъртта. Бузите й бяха зачервени, очите й блестяха. Кейдж никога не я беше виждал така засмяна. Беше изчезнала строгата маска, зад която се криеше лицето й. Дълбоко в себе си Дженни бе любителка на приключенията и ето че това нейно качество най-сетне се беше проявило. Той слезе от мотоциклета и свали шлема си. Скоро няма да можеш да се откажеш, помогна и да свали и своя шлем и непринудено прокара пръсти през разрошената й коса. Следващия път ще надминем и скоростта на звука. Обви с ръка раменете й. Все още нестабилна, тя потърси опора в тялото му и го хвана през кръста. Заедно се запрепъваха към задния вход. Вратата се отвори. Боб се показа на стълбите. Погледна обвинително Кейдж, после Дженни. Суровото му изражение ги накара рязко да спрат. Татко. Боб. Изрекоха в един глас. Но вече бяха разбрали. Синът ми е мъртъв. Четвърта глава. Дженни. Настойчивият шепот на Кейдж не получи отговор. Дженни, моля те, не плачи. Да пратя ли да ти донесат нещо? Тя поклати глава и свали мократа кърпичка от очите си. Не, благодаря ти, Кейдж. Добре съм. Но тя не беше добре. Не беше добре от вчера след обед, когато Боб Хендрън им каза, че Хал е застрелен в Монтерико. Защо, по дяволите, ти позволих да ме предумаш да дойдеш с мен, не мога да разбера, горчиво се обвини Кейдж. Трябваше да го сторя, настоя тя и разтърка все още за червените си очи. Страхувам се, че това изпитание само ще утежни всичко останало. Не можех просто да си седя у дома и да чакам. Трябваше да дойда с теб, иначе щях да полудея. Той я разбираше. Беше ужасно, но някой трябваше да дойде, за да разпознае тялото на Хал и да уреди транспортирането му обратно в щатите. Имаше и купища документи за попълване, да не говорим и за обтегнатите преговори с военната хунта в Монтерико. Но по-добре да се занимават с цялата тази работа, отколкото да стават свидетели на мъката на Хендранови у дома. Дженни, къде беше? Изплака Сара. Тя протегна ръце към Дженни, когато младата жена се втурна в стаята след съобщението на Боб. Колата ти е тук. Търсихме те навсякъде. О, Дженни! Сара беше припаднала в ръцете й, разтърсена от ридания. Кейдж седна на дивана, разкрачил крака и ниско привел глава, загледан във върховете на ботушите си. Никой не опита да го успокои за загубата на брата. Сякаш не беше тук, ако не се смята презрителният поглед, който Боб хвърли към шлемовете, хвърлени от Кейдж на пода в антрето. Дженни галеше светло кафявата коса на Сара. Съжалявам, че не бях тук. Аз. Ние с Кейдж се повозихме на мотоциклета му. Ти си била с Кейдж. Сара вдигна глава и погледна към него. Сякаш самото му присъствие в къщата я изненадваше, сякаш никога не го бе виждала. Как научихте за Хал, мамо? Тихо попита той. Сара беше изпаднала в шок. Лицето й бе пребледняло, с унесено изражение. Боб им разказа малкото, което знаеше. Някакъв представител на държавния департамент ни съобщи преди половин час, пасторът изведнъж се беше състарил ужасно. Раменете му се бяха отпуснали, кожата под брадата му сякаш за пръв път беше увиснала. Очите му бяха изгубили обичайния си блясък. Внушителният му иначе глас, когато произнасяше проповеди в църквата, звучеше жално и накъсано. Очевидно онези разбойници от тамошното правителство не са харесали намесата на Хал. Арестували го заедно с членове на неговата група, както и няколко въстаници, които щели да бягат с тях. Всички били. Той съчувствено погледна към Сара и продължи с онова, което му беше съобщил човекът от правителството. Всички са били убити. Сега нашите власти са отправили официален протест. Нашият син е мъртъв. Изхлипа Сара. Какво ще помогнат протестите? Нищо няма да ни върне Хал. Дженни мълчаливо се съгласи. Двете жени се бяха притиснали една в друга, съсипани от ужасната новина. Вестта се беше разнесла из паството.
Хората започнаха да прииждат, носеха съболезнованията си и храна, която оставяха в кухнята. Телефонът не спираше да звъни. Веднъж Джени погледна към него и видя, че Кейч отговаря. По някое време той беше отишъл да се преоблече. Сега носеше памучни панталони, спортна риза и сако. Облегнат на стената, Кейч изглеждаше ужасно уморен. И съкрушен. Тя дори не беше намерила време да се качи до стаята си и да оправи разрошената си от лудешката разходка с моторокоса. Но никой не забелязваше. Всички се движеха наоколо като роботи, изгубили интерес към живота. Не можеха да повярват, че Хал бе отнет от тях по такъв жесток и невъзвратим начин. Изглеждаше изтощена, Джени си беше наляла кафе, когато видя Кейдж до себе си. Хапвала ли си нещо? По шкафовете в кухнята бяха подредени съдове с храна. Но само мисълта за това я отвръщаваше. Не, нищо не искам. А ти? И аз не съм гладен. Наистина трябва да хапнем нещо, отбеляза Боб, приближил с Сара, увиснала на ръката му. Той й помогна да седне. Татко, обади се някакъв човек на име Уидърс от Държавния департамент, каза Кейдж. Утре заминавам, за да се проводя тялото на Хал, Сара изстена и притисна ръка към устните си. Кейдж тъжно я погледна. Този Уидърс ще ме посрещне в Мексико. Ще ме придружи и надявам се, ще помогне с формалностите. Ще ви се обадя веднага, щом науча нещо, за да подготвите погребението. Сара отпусна глава върху ръцете си на масата и пак заплака. Ще дойда с теб, Кейдж. Джени тихо заяви намерението си. Хендранови бяха твърде съсипани, за да спорят с нея. Рано на другата сутрин двамата с Кейдж тръгнаха, отидоха с кола до Ел Пасо, а оттам се качиха на самолет, същия полет, с който преди 3 месеца бе заминал Хал. Сега Кейдж седеше близо до нея, сякаш да я запази от света от другата страна. Когато хартиената и салфетка започна да се разпада, той й подаде кърпичка от сакото си. Благодаря. Не ми благодари, Джени. Не мога да понасям, когато плачеш. Толкова виновна се чувствам. Виновна. Защо, за Бога? Тя махна с ръка и се загледа през прозореца на самолета. Не знам. По милион причини. Защото му се разсърдих, когато замина. Защото се чувствах наранена, когато не ми писа лично. И за всякакви такива глупави неща. Всеки се чувства виновен за разни глупости, когато някой умре. Това е съвсем естествено. Да, но... Аз се чувствам виновна за това. Че съм жива, тя обърна глава и го погледна през сълзи. И защото ми беше толкова хубаво с теб вчера, когато Хал е бил вече мъртъв. Джени, в гърдите на Кейдж се надигна остра болка. Същата вина обземаше и него, но той не беше се издал. Той я прегърна и я притегли до гърдите си. С другата ръка я погали по главата. Не трябва да чувстваш вина за това, че си жива. Хал не би искал да е така. Той беше наясно с риска. И го пое. Кейдж отхвърляше мисълта, че му е приятно да я прегръща. Но наистина беше така. Толкова пъти беше пожелавал да я държи така близо. Сега мразеше причината, която му беше дала тази възможност. От друга страна и той беше човек. Не можеше да пренебрегне усещането, което крехкото и тяло събуждаше у него. Защо му трябваше на Хал да умира? По дяволите, защо? Кейдж искаше да спечели Джени с честна битка. Нямаше никаква победа сега, когато тя остана сама, защото Хал го няма. Дали вината й нямаше да се превърне в друга пречка, която той ще трябва да преодолява? Защо се ядоса на Хал, когато замина? Дали по-късно тя не беше съжалявала за онова, което се случи през нощта? О, не. Може би отговорът нямаше да му хареса, но трябваше да го чуе. Джени толкова дълго се колеба, че Кейдж вече не очакваше тя да продума. Тогава тя каза. Нещо се случи в нощта, преди той да замине, което много ни сближи. Мислех, че всичко ще се промени. Но на сутринта той си беше отишъл, без дори да се сбогува, сякаш нищо не се беше случило. Да, защото не беше се случило с Хал. До някъде очаквах той да отложи заминаването си, въздъхна тя. Чувствах се отблъсната, когато не го направи. Дълбоко в себе си не вярвах, че моите чувства са по-важни за него от работата му, но... А Кейдж отчаяно беше се чудил какво ли мисли тя онази сутрин. Гледаше я през масата на закуска, а в главата му напираха хиляди въпроси, които не можеше да й зададе. Собственото му предателство го беше заставило да мълчи. Искаше му се да я попита, добре ли си? Причиних ли ти болка?
Дженни, дали само съм си представил, че е прекрасно, или наистина беше толкова хубаво? Случи ли се, или беше само сън? Той все още не знаеше отговорите на всички тези въпроси. Но каквито и да бяха, те принадлежаха на Хал. Тя беше наранена. Не можеше да разбере защо Хал я беше напуснал така, сякаш не означаваше нищо за него. Но Хал не заслужаваше гнева й. Тя също нямаше вина. Имаше един единствен виновен и, както обикновено, това беше Кейдж. Дали да й каже сега, че Хал не е бил безразличен, просто защото не е преживял онова с нея? Може би така тя нямаше да се чувства виновна. Дали да й каже? Не. За Бога, не. Сега тя трябва да се справи с смъртта на Хал. Как щеше да приеме истината, че се е любила с друг? Как би могла една жена да си го прости? Как щеше да прости на мъжа, изиграл и такъв номер? Дженни изглежда беше усетила напрежението в прегръдката му, защото внезапно се изправи и се дръпна. Не трябваше да те притеснявам с всичко това. Личният ми живот едва ли те интересува. О, да, интересуваше го. Веднъж двамата бяха постигнали най-голямата близост между две човешки същества. Но тя не го знаеше. Беше сигурен, че нито един друг мъж, нито дори брат му, не бе я целувал така. Никой не познаваше вкуса и така, както Кейдж. Той рязко отхвърли тези мисли. Какво, по дяволите, си позволяваше? Наистина беше проклет кучи син. Брат му беше мъртъв, а той тук си мислеше за Дженни в леглото. Скоро ще се приземим, дрезгаво каза той, за да прикрие собствената си вина и смущение. Тогава по-добре да се поправя. Изглеждаш прекрасно. Въпреки отвращението от самия себе си преди миг, Кейдж не можеше да откъсне очи от нея. Тя отвърна на погледа му и осъзна, че никой не му беше благодарил за цялата работа, която сам бе свършил. Даже не беше чакал да го помолят. Ти безкрайно много помогна, Кейдж. На родителите си. И на мен, тя хвана ръката му. Радвам се, че те имаме. И аз се радвам, че ме имате, каза той и леко се усмихна. Добре, че не й беше признал за онази нощ. Старият егоист Кейдж не би оставил брат му да обере лаврите от радостта, която беше изпитала Дженни тогава. Но промененият, новият Кейдж, щеше да я остави да си мисли, че е била с Хал, за да я предпази от срама, който би прибавила към болката от трагедията. Столицата на Монтерико беше шумна, мръсна и гореща. Скелетите от бетонно стоманените сгради стърчаха сред развалините наоколо. Някои улици бяха задръстени от буклуци така, че бяха станали непроходими. От всякъде се набиваха в очи кърваво-червени лозунги и плакати, напомнящи за гражданската война. По улиците патрулираха войници в износени панталони и военни ботуши. Бяха груби и неприятни и на външен вид, и като отношение. Цивилното население беше подплашено, очите на хората гледаха внимателно и с страх, когато минаваха наоколо, заети с всекидневните си задължения. Дженни никога не беше виждала такова потискащо място. Започна да усеща симпатия към работата на Хал и да изпитва същото чувство на необходимост да помогне, за да се поправи злото, да се спре унижението на човешкия дух. Уидърс, чиновникът от Държавния департамент, който ги беше посрещнал, се оказа истинско разочарование. Дженни очакваше някого от типа на Грегори Пек, който да изисква подчинение. Господинът изглеждаше така, сякаш можеше да го духне вятърът. Изобщо не създаваше впечатление на силен и властен в смачкания си костюм. Как ли можеше да изплаши военната хунта, чудеше се Дженни. Но той прояви съчувствие и уважение към мъката им, докато ги водеше към самолета за Монтерико. Дженни остави Кейдж да разговаря там, където е необходимо. Независимо от формалностите, с които се занимаваше обаче, той не я изпускаше от очите си. Тя винаги беше близо до него, ръката му винаги обгръщаше раменете или притискаше нежната й длан под мишницата си. Тя се крепеше на силата му. Боже мой, какво би правила без него? Тя не можеше да разбере защо хората го бяха обвинявали, че е безчувствен. Но Кейдж Хендрън не му пука за никого и за нищо. Ето как го виждаха останалите. Но грешаха. Той бе загрижен. За всичко. За брат му. За нея самата. При пристигането си в Монтерико Дженни, Кейдж и Уидърс се настаниха на задната седалка на Старфорд. Отпред бяха шофьорът и някакъв войник с съветски автомат под мишница. Всеки път, щом погледнеше оръжието, Дженни усещаше как по гърба й полазват тръпки.
Шофьорът и войникът представляваха правителството, което контролираше положението в страната. Изобщо не прикриваха отвращението си към своите спътници. След обиколките из града, ги стовариха пред някаква сграда, която преди това е била банка. Сега тук се помещаваше правителството. На една от колоните на сградата беше вързан козел, който също изглеждаше враждебен и нервиран като останалите жители на Монтерико. Вътре беше пълно с вентилатори, които напразно опитваха да раздвижат застоялия въздух. Поне се скриха от слънцето. Блузката на Дженни беше залепнала за гърба й. Кейч отдавна беше свалил сакото и вратовръзката, а ръкавите на ризата му бяха навити. Грубо им показаха къде да седнат. Уидърс отиде да преговаря с военния комендант. Тревожно подсушаваше лицето си с кърпичка, докато излизаше. Правителството ще бъде осведомено, обидено изрече той. За кое? Попита Кейч. Застанал прав с разкрачени крака, метнал през рамо сакото си, разгърден, ръмжащ през зъби, той изглеждаше много по-застрашителен от всички войници наоколо. Уидърс им обясни, че тялото на Хал още не е докарано в града. Селото, където са го. Хе-ме. Убили, безчувствено додаде Кейч. Да, ами. Селото е отцепено. Водят се боеве. Обаче очакват тялото да бъде предадено до вечерта. Вечерта. Възкликна Дженни. Перспективата да прекарат след обеда в това отвратително място беше ужасяваща. Страхувам се, че да, госпожице Флетчер, Уидърс нервно погледна към Кейч. Но може да стане и по-скоро. Никой не знае със сигурност. А ние какво ще правим до тогава? Попита тя. Той прочисти гърло, преглътна и отговори. Ще чакаме. Така и стана. Безкрайни часове, които течаха монотонно бавно. Не им разрешиха да напуснат сградата. Уидърс използва всичките си дипломатически възможности да им осигури храна и нещо за пиене, но им донесоха стари сандвичи с шунка и чаши с топла и ръждива вода. Несъмнено това са останки от лагера за затворници, каза Кейчи с отвращение захвърли сандвича в близкото кошче. Дженни също не можа да хапне от нейния. Шунката беше леко позеленяла, но изпиха водата, защото се страхуваха от обезводняване. Потяха се в следобедната жега, а войниците наоколо се подпираха на стените, нарамили пушките си. Кейч крачеше насам-натам и сипеше ужасни епитети по отношение на Монтерико изобщо, както и на пазачите им. Светлата коса и зелените очи на Дженни бяха нещо съвсем различно за тези места. Кейч го съзнаваше, макар тя да не си даваше сметка за това. Всеки път, когато някой от войниците си позволяваше да я погледне, очите на Кейч опасно се присвиваха. Пазачите им не подозираха, че той знае добре испански, и когато един си позволи груба забележка по отношение на Дженни, Кейч тръгна към него с свити и юмруци. Уидърс го сграбчи за ръкава. За Бога, човече, не прави глупости. Иначе ще трябва да изпращаме три тела на родителите ти. Беше прав, разбира се, но Кейч воинствено се върна на мястото си. Здраво стисна ръката на Дженни. Дори за миг не изчезвай от очите ми, по никаква причина. Когато слънцето вече потъваше в джунглата, в далечината, по улицата се заклатушка голям военен камион и спря пред сградата. Шофьорът и спътниците му лениво се заизмъкваха отвътре, палеха цигари и си подхвърляха шеги. Един с огромно шкембе явно най-висок чин с клатушка не влезе при коменданта. Сигурно са докарали тялото, каза Уидърс. Беше прав. Комендантът излезе от стаята си, размаха някакви документи и им направи знак да го последват. Дръпнаха платнището на камиона отзад и той се прехвърли вътре. Последва го Уидърс. Накрая се качи и Кейч. Не, обърна се той към Дженни, когато и тя понечи да се прехвърли. Но, Кейч. Не, твърдо повтори той. Вътре имаше четири ковчега. Хал беше в третия, който отвориха. Дженни разбра това по изражението на Кейч. Лицето му рязко се промени. Той стисна очи и скръцна с зъби. Уидърс му зададе кратък въпрос и Кейч кимна. Когато отвори очи, сякаш нямаше сили отново да погледне към брат си. Но го направи. Тогава лицето му се изкриви и от очите му потекоха сълзи. Той протегна ръка и с любов докосна Хал. После комендантът издаде бърза заповед на испански и ковчегът беше свален от четирима войници. Кейч и Уидърс също слязоха. В мига, когато скочи долу, Кейч прегърна Дженни. До тогава тя не беше разбрала, че той плаче. Отведете ни от тук, обърна се към Уидърс той.
Накарайте ги да закарат ковчега до летището. Веднага тръгваме. Уидърс се втурна да изпълнява нарежданията на Кейдж. Той хвана брадичката на Джен и я погледна в очите. Добре ли си? Той. Лицето му. Не, нежно се усмихна Кейдж и отметна назад косите й. Сякаш е заспал. Изглежда невероятно млад. И спокоен. Тя изхлипа и зарови лице в гърдите му. Той я притисна към себе си. Ръцете му погалиха гърба й. Въпреки обърканите си чувства към Хал, тя го усещаше като брат. Достатъчно дълго беше живяла с тях. Кейдж разбираше страданието й. Самият той имаше чувството, че част от него е в ковчега. Уидърс високо се покашля. Хеме. Господин Хендрън, сега ще закарат тялото на брат ви до летището. Добре. Искам Джени веднага да бъде отведена от тук, по дяволите. Можем да стигнем до Мексико към. Има един. Хеме. Проблем. Кейдж вече беше тръгнал, повел Джени за ръката след себе си. Какъв проблем? Яростно блеснаха очите му. Уидърс премести тежестта си от единия крак на другия, после обратно. Няма да разрешат на самолета да излети потъмно. Какво? Избухна Кейдж. Слънцето вече беше залязло. Мракът в тропиците беше непроницаем. Мерки за сигурност, обясни Уидърс. Не искат да включват светлините по пистите през нощта. И кога ще можем да заминем? Раздразнено попита Кейдж и прокара ръка през косата си. Рано сутринта. Само да не стане, ще ги науча аз. А ако си мислят, че ще оставя Джени да прекара нощта в тази сграда, дълбоко грешат. Не, не е необходимо. Запазили са ни стаи в някакъв хотел. Сигурен съм, изплю се Кейдж. Само че хотел ще си намерим сами. Изборът беше ограничен и се наложи да останат там, където им беше определено. Ако стаите приличаха на фоайето, чакаше ги отвратителна нощ, помисли си Джени. Мебелите бяха стари и мръсни. Пердетата, окъсани и висяха до пода като парцали. На един етаж сме, доволно отбеляза Уидърс. Страхотно. Ще поръчам шампанско и хайверот обслужване по стаите и ще си устроим банкет. Уидърс явно се засегна. Госпожице Флетчер, вие сте в стая 319. Кейдж взе ключа за нейната стая и провери номера на своята. Госпожица Флетчер е в стая 325 с мен. Хайде, Джени, Кейдж я хвана за ръката и я поведе към стълбите. Явно нямаше желание да рискува с асансьора, защото и той можеше да се окаже в същото състояние, както всичко в тази забравена от Бога страна. Но те настояват да използваме определените ни стаи, възрази Уидърс, който подтичваше като кученце след тях. По дяволите какво настояват? Да не очакваш да оставя Джени сама. Размърдай си мозъка, човече. Но това е част от споразумението. 5 пари не давам, ако нарушаването на вашето споразумение доведе и до Трета световна война. Наистина се съмнявам, че биха сторили нещо на госпожицата. Все пак те не са диваци. Кейдж се завъртя и така свирепо го изгледа, че той отстъпи назад. Тя остава с мен. Тези думи не предполагаха по-нататъшен спор. Стая 325 беше гореща, мръсна и задушна като целия Монтерико. Кейдж затъмни светлината. Отиде до прозореца и погледна навън. Точно както очакваше, отдолу ги наблюдаваха двама войници, които се различаваха само по огънчетата на цигарите. Той остави прозореца открехнат, но нагласи капаците така, че да им създадат усещане, че са сами. Отвън проникна съвсем лек по-хладен въздух. Уидърс каза, че ще ни изпратят вечеря. Ако е като обяда, нямам търпение да я дочакам, каза Джени, безсилно пусна чантата си и приседна на леглото. Раменете й бяха приведени, но Кейдж се зарадва, че не е загубила сили да се пошегува. Събуй си обувките и полегни. Може би ще си почина малко, тихо каза тя и легна. След половин час някакъв войник почука на вратата, после отвори и внесе един поднос. Джени, която дремеше, седна в леглото. Полата й се заметна над бедрата. Войникът похотливо я изгледа. Кейдж пренебрегна предупрежденията на Уидърс, грабна подноса и избута на халника навън. Тресна вратата, заключи я подпря с един стол. Тези мерки едва ли биха попречили на куршумите, но го накараха да се чувства по-добре. Вечерята представляваше ориз, пиле, боб и люти чушки. На Джени не й се ядеше, а от лютото в очите й избиха сълзи. Тя хапна два пъти и остави вилицата. Яш, заповядай Кейдж и посочи чинията.
Не съм гладна. Все пак хъпни. Това поне не мърда, посочи той пилето. Подозрително червено вино съпровождаше храната. Кейдж си наля, опита го и направи гримаса. Това може да се използва за чистене. И това го казва най-големият пияница в лабота. Така ли ме наричат? Вдигна вежди той. Понякога. Кейдж наля и на нея. Тя взе чашата и въпросително го изгледа, сякаш казваше, и какво да правя с това сега? Изпи го, отвърна на неизречения въпрос той. Нямам вяра на водата им, но съм сигурен, че никакви микроби не биха преживели в тази течност, посочи той към виното. Тя пина и направи физиономия, която го разсмя. После отпи отново. Успя само 5 пъти да преглътне. Повече не мога, каза тя и потръпна от горчивия вкус в устата си. Кейч остави подноса с остатъците на пода до вратата. Заслуша се за миг, но не му се вярваше да ги наблюдават. Поне пред вратата. Сигурен беше обаче, че има постове при асансьора и по стълбите. Надяваш ли се душът да работи? Попита Джен и тръгна към банята. Пробвай. Да не хвана някаква зараза. Той се засмя. Нищо не ни остава, освен да рискуваме, той свали залепналата си от потриза. Аз поне нямам избор. Майче аз, каза тя, загледана в отражението си в мръсното огледало. Затвори вратата, съблече се и влезе под душа. Едва ли при други условия би рискувала да стъпи боса на такова място, но Кейдж беше прав, че нямат избор. Трябваше или да използва душа, или да си остане мръсна и лепкава. Водата беше изненадващо топла, а сапунът – внос от Америка. След като се избърса, дойде проблемът какво да облече. Трябваше да си изплакне бельото и блузата, за да може да ги сложи сутринта. Реши да облече сакото наголо. Изправи си простря бельото, чорапите и блузката на закачалката за кърпи. Изгаси лампата и отвори вратата. Колебливият и поглед срещна любопитните очи на Кейдж. Тя смутено придърпа сакото, за да прикрие голите си гърди. Кейдж беше ли я виждал някога боса и с мокра коса? Имаше. Само една кърпа. Извинявай. Аз ще изсъхна и така, усмихна се той. Тя забърза към леглото, а той мина покрай нея на път към банята. Вратата се хлопна зад гърба му, когато тя се сети за бельото си, провесено там. Изчерви се. Беше глупаво. Нали бяха живели в една къща? Когато той се връщаше от колежа, дрехите им се перяха заедно. Така или иначе всеки можеше да види бельото на другия в сушилнята. Кейдж я беше виждал и по нощница. Но сега беше различно. Нямаше смисъл да се преструва, че не е така. Когато той излезе от банята, тя вече беше легнала под чаршафа. Кейдж чухаеше на сапун. Беше навлякал панталоните, но краката му бяха боси и беше гол до кръста. Тъмно-русата му коса беше влажна и разбъркана. Той изгаси и приседна на леглото. Добре ли си? Да, като се има предвид всичко. Мъжът хвана ръката й, която здраво стискаше чаршафа под брадичката, и преплете пръсти в нейните. Ти наистина си невероятна, Дженни Флетчер, тихо каза той. Знаеш ли го? Какво искаш да кажеш? Днес мина през ада и не се оплака нито веднъж. Мисля, че си страхотна, нежно докосна косите и той. Ти също, развълнувано промълви тя. Разплака се Захал. Той беше мой брат. И въпреки различията ни, аз го обичах. Мисля си непрекъснато за. Тя прехапа устни и очите и се наляха с сълзи. Не мисли за това, Дженни, той я погали по бузата. Не мога. Не е вярно. Ще полудееш, ако не спреш да мислиш. Но и ти мислиш за същото, Кейдж. Знам, че е така. Какво е било, преди да умре брат ти? Мъчили ли са го? Заплашвали ли са го? Дали той? Той сложи пръст на устните и я накара да млъкне. Вярно е, че мисля. Но съм сигурен, че Хал е посрещнал всичко смело. Той имаше непоклатима вяра. Вършеше онова, за което се чувстваше призван. Не мисля, че вярата му го е напуснала, независимо какво се е случило. Ти се възхищаваш от него, прошепна тя, внезапно осъзнала нещо. Той изглеждаше огорчен. Да, така е. Ние винаги реагирахме по различен начин на обстоятелствата. Аз бях буен. Хал, миролюбив. Може би се изисква повече сила, за да бъдеш отстъпчив и хрисим. Тя несъзнателно вдигна ръка и го погали по бузата. Той също ти се възхищаваше. На мен. Недоверчиво попита Кейдж. Да, заради непокорството ти, за твоята решителност, или както искаш го наречи.
Може би, замислено отвърна Кейдж. Дано е било така, той повдигна чершафа на раменете и добави нежно. Хайде, поспи сега, изгаси лампата и се поколеба за миг, преди да се наведе и да я целуне по челото. Той премести до прозореца единствения по-удобен стол и се намести на него. Тежкият ден каза своето. След миг и двамата вече спяха. Какво беше това? Дженни скочи в леглото. В стаята беше тъмно, но прозорецът от време на време ярко се осветяваше отвън. Кейдж се завъртя, когато тя изплашено извика и бързо приближи до леглото й. Всичко е наред, Дженни, той приседна до нея и опита да я успокои, да я накара да легне, но тялото й бе сковано. На няколко километра от тук е. И продължава вече около половин час. Съжалявам, че и ти се събуди. Значи не са грамотевици, дрезгаво изрече тя. Той замълча, преди да отвърне. Не, не са. Значи се бият. Точно така. О, господи, тя покри лицето си с длани и падна обратно на възглавницата. Мразя това място. Той мръсно и горещо и тук убиват хора. Добри, красиви хора като Хал. Искам у дома, заплака тя. Страх ме и се мразя за това. Но не мога да го спра. О, Дженни, Кейдж легна до нея, а тя се сгуши на кълбо. Мъжът я притисна до себе си. Боевете се водят далеч от тук. Утре рано тръгваме и вече няма да мислиш за Монтерико. Сега съм тук, при теб. Няма да позволя да ти се случи нещо лошо. Господи, докато съм жив, няма да го позволя. Тя се успокои от думите му, а той дрезгаво продължи да ги повтаря. Силата му сякаш я подкрепеше. Когато той се повдигна и се подпря на таблата на леглото, тя не устоя, а се сви до него, сякаш инстинктивно се мъчеше да се прилепи до друго човешко същество, което беше по-голямо и по-силно. Пръстите й се плъзнаха по гърдите му и тя опря го за върху стената от мускули. С другата си ръка го прегърна силно през кръста и потърси закрилата на тялото му. Той я държеше здраво и нашепваше обещания, които тя отчаяно искаше да чува. Но Кейдж не мислеше за това, което и говореше, а за прекрасното усещане да я държи в прегръдките си. Тя често потръпваше, а той я целуваше по косата, докато ръцете му галеха голите й рамене. Той се мъчеше да не влага чувства, докато се дивеше колко гладка и мека е кожата й. После тя заспа. Кейдж позна това поравния и топъл дъх, който галеше гърдите му. Когато в съня си тя прехвърли крак върху него, той притисна главата си в таблата. Скръцна с зъби, за да потисне желанието, което го изгаряше отвътре. Гледаше ръката й, която почиваше върху му. Толкова огромна беше нуждата му от нейното докосване, че почти го убиваше. Той се заслуша в далечния тътен на битката, докато всичко утихна. После видя как зората пълзи по източния хоризонт. А той все още прегръщаше Дженни, годеницата на Хал. Но това беше неговата любов.